Глава 21. Когато Балтазар съобщи на Кейт, че инспектор Хамзи я чака в библиотеката, тя се втурна към него, боейки се, че ще чуе лоши новини. Отвори вратата с замах. Инспекторе, да не би да се е случило нещо? Може би, госпожице Мейзър. Ще определим това в полицията, ако нямате нищо против. Кейт се изуми. Но защо? За да ми разкажете нещо повече за убийството на Арман Фремон, отвърна той тихо. Вече ви казах всичко, което знам. Вярно е, че ми казахте много неща, госпожице Мейзър, не отричам, съгласи се учтиво Хамзи. Но то бе преди да науча, че сте имали мотив да желаете смъртта на Фремон. Мотив ли? Получихте наследство, госпожице Мейзър. Той се засмя. Ще бъдат ваши десетки милиони долари, когато продадете казиното. Последният човек, когато Кейт очакваше или желаеше да види на стъпалата на Бейрутското централно управление, бе Джойс Кимбъл, журналистката, поддържаща светска рубрика във вестника. Кейт извърна очи с надеждата, че Джойс няма да я види, но дребната чернокоса жена се спусна към нея. Кейт, трябва да ми кажеш? Изрече останалата без дъх Кимбъл. Вярно ли е това, което говорят? Наистина ли ще те разпитват за смъртта на Арман? Първо, Джойс, не знам кои са тезите, отвърна гневно Кейт. Второ, имам чувството, че знаеш повече от мен за това, което става. Между другото, откъде разбра, че ще ме намериш тук? Имам си моите начини, скъпа, засмя се сподавено Кимбъл, мъчейки се да върви редом с Кейт, която бързо изкачи стъпалата и влезе в управлението. Един от тези начини е инспектор Хамзи, нали? Мила, нали знаеш, че не мога да издам източниците си? Но от мен не очакваш същото. Кейт затръшна вратата в лицето на Кимбъл. Обърна се и се изправи пред инспектора. Ако имахте въпроси, които да ми зададете, можехте да ми се обадите и аз с радост щях да ви помогна. Защо постъпихте така? Това е официален разпит, госпожице Мейзър, каза следен тон Хамзи. Не ви викам да си поговорим. Не съм допускала, че сте искали да правите цирк. Моля от тук, госпожице Мейзър. Но все пак някой е искал. Всичко е било внимателно обмислено. Добре, господин Хамзи, вече си направихте удоволствието. Когато свършим, ще разполагам с отговорите, които ми трябват. Кейт очакваше инспекторът да се държи грубо, да я тероризира, да я крещи. Готова бе да му каже, че настоява да присъства адвокат. Хамзи обаче се държа напълно безразлично. Постави магнетофон пред Кейт и извади няколко листа, защипани заедно. Стон, изпълнен с досада, започна да й задава въпроси. Кейт сдържа гнева си и се съсредоточи, беше нащрек Хамзи да не се опита да изиграе някой номер. Очакваше, че първите въпроси ще бъдат обичайните, име, години, настоящ адрес и така нататък. Но скоро на Кейт се стори, че и останалите са и твърде познати. Помъчи се да си спомни откъде и тогава се сети, въпросите бяха абсолютно същите, дума по дума като онези, които и задаваха полицаите в деня на убийството. Кейт грабна листовете от ръцете на Хамзи, погледна въпросите и отговорите. Бе запис на предишния разпит. Инспекторът дори не се бе постарал да добави или промени някоя дума. Негодник такъв. Изрече тихо Кейт. Какво, по дяволите, правите? Хамзи се пресегна и взе листовете от ръцете й. Усмихна се любезно и отвори вратата. Благодаря за съдействието, госпожице Мейзър, каза високо. Свободна сте да си вървите. За сега. Но, моля, не се опитвайте да напускате Бейрут. Репортерите, събрали се пред вратата на кабинета, записаха всяка негова дума, а фотографите уловиха израза на болка и изненада на лицето на Кейт. След неколкодневни преследвания представителите на пресата изведнъж оставиха Кейт на мира. Уморена от играта на криеница, тя дори не си зададе въпроса какво е накарало репортерите и фотографите да се изпарят като дим. Изобщо не го свърза с обаждането и посещението на агента Бил Фредрикс. Представителят на ФБР към посолството се срещна с Кейт в казиното. Подаде и голям запечатен плик, в който се намираше документ за опрощение. Ще изчакам, в случай, че имате въпроси, каза той. Кейт прочете документа. Беше формулиран в нужния правен стил, но същината му бе доста проста. Ако Катрин Мейзър лично възстанови влоговете на физическите и юридическите лица и организации, изброени по-долу, мерките, предприети срещу банката Maritime Continental, щяха да бъдат прекратени.
На последната страница личеше подписът на министъра на правосъдието. Кейт въздъхна дълбоко. Всички тези около 1000 думи означаваха, че бе свободна да се прибере вкъщи, да очисти своето име и това на Емил Бартоли. Означаваше ново начало. Само че нищо не можеше да започне, докато не свършеше работата си тук. Нищо. Никъде не се казва, че Емил и аз ще бъдем напълно оневинени за станалото, каза Кейт. Или че ще има публично извинение от страна на правителството. Фредрикс се размърда с неудобство на стола. Да, така е. В това отношение сте права. Всъщност, господин Фредрикс, резултатът е, че амнистията е невалидна при липса на подобна клауза. За да можем с господин Бартоли да възвърнем доброто си име в бизнес средите, трябва да пише черно на бяло, че сме били в неведение, нито пък сме имали нещо общо с случилото се в Maritime Continental. Госпожице Мейзър, позволете ми да изясним един въпрос, каза Фредрикс. Това предложение е безапелационно. Идва от Вашингтон и не подлежи на промяна. Няма да се опитвам да ви убеждавам, че получавате всичко. Но все пак е много повече, отколкото имате сега или пък има вероятност да получите някога. Двамата с Бартоли можете да подобрите репутацията си по-късно. Междувременно добре е да приемете. Кейт бутна документа настрани. Фредрикс се изправи. Как ще постъпите, госпожице Мейзър? Кейт се взря в него. Господин Фредрикс, ще научите, когато взема решение. Предложението няма да се промени, госпожице Мейзър, предупреди я Фредрикс. Знам това, отвърна Кейт. Половин час по-късно Фредрикс бе в кабинета на посланика. След като завърши доклада си, Ленард Уоткинс телефонира на Жасмин. Значи тя няма никакво намерение да разреши продажбата на акциите, помисли Жасмин. Заключението я изненада. Смяташе, че след като унизиха Кейт в очите на обществеността, щеше да й бъде трудно да отхвърли предложението, а това стигаше, за да се срине съпротивата й. Но сега вече всичко зависеше от Мишел. Седнала на терасата на хотел Финикия, Жасмин наблюдаваше бронзовите млади тела на мъжете, които се мяркаха зад дебелото стъкло на басейна. Ако изпитваше изкушение или силно желание, не ги издаваха нито безизразното и лице, нито очите, скрити зад огромни слънчеви очила. Срещу нея Пиер нервно бъркаше чая след, а дългата лъжичка се удряше в стените на чашата. Пиер, престани. Действаш ми на нервите. Той избърса лицето си с носна кърпичка. Определено се чувстваше неудобно на подобни места. Архитектурата го притесняваше, сградата беше само от бетон, с прави ъгли, а шумът му напомняше на училищен двор през междучасие. Как може да не приеме предложението на министъра на правосъдието? Въздъхна той за десети път. Жасмин не си направи труда да му отговори. Братвежите на Пиери бяха непоносимо досадни. Жасмин, ти каза, че щяла да приеме и че нямало да има повече проблеми. Пиер бе обхванат от гняв и страх едновременно. След като Жасмин свърши основната работа с американския посланик, той започна лобирането в Вашингтон и Нью-Йорк. Ливанската банка бе уважаван играч на Уолл-стрит и изпълнителните директори на 500-те от класацията на Форчън и дължаха много услуги. На тези хора нищо не им струваше да завъртят няколко телефона в Вашингтон, да използват собственото си влияние и личните приятелски връзки на Пиер с сенатори от финансовия комитет, за да упражнят деликатен натиск върху кабинета на министъра на правосъдието. Самият министър бе на мнение, че станалото в Maritime Continental не бе кой знае какво и прояви голямо желание да спечели няколко точки за себе си в замяна на предложението за амнистия. След всичко, Пиер се убеди в това, при дадените обстоятелства, Кейт не би могла да откаже. Няма да пусне акциите на борсата, така ли, Жасмин? Настоя Пиер. Според мен би могла да бъде убедена, смънка братовчетка му. Катрин още не знае колко лош може да бъде светът. Какво имаш предвид? Жасмин се обърна към него, шапката из голяма периферия хвърляше сянка над цялото й лице. Какво ти става, Пиер? Запита тихо. Държиш се като подплашена котка. Не мисля толкова за себе си, колкото за Луи и какво трябва да се направи за него. Също и за одита на банката. Той предстоеше само след няколко седмици и Пиер знаеше, че няма начин да се измъкне, освен ако не действа бързо. Въпросът не беше само във връщането на парите.
Трябваше да се нанесат поправки в данните и в компютърните програми, документите внимателно да бъдат прегледани, така че да не остане никаква следа. Пиер се бе срещал с одитори и по-рано. Те бяха умни, имаха набито око, бяха хора, които работеха за престижни международни консултантски фирми, бяха избирани именно защото нямаха връзки с ливанското правителство. Подобни хора нито можеха да бъдат купени, нито пък да им бъде повлияно. А на тях не им обягваше нищо. Какво смяташ да правиш? Попита Пиер. Бъди сигурен, Катрин ще прозре, че е по-добре да пусне акциите на борсата, каза Жасмин. Ще получим парите си. На по-малко от километър от Финикия, в футуристична вила, строена от израелския архитект Моше Савди, Луи Джабар седеше в средата на кръгла стая срещу десетина мъже. Чувстваше се като пеперуда, която всеки момент щеше да бъде притисната между две стъкла. Набил туфа или огледа подносите с ордьоври и поднесения на гостите чай и даде знак на младите прислужници да се оттеглят. Омръзнаха ни тези глупости, каза туфа или на Луи, докато останалите членове на Зуама си сервираха. Нескопосаните ти опити да убедиш Катрин Мейзър да се прибере вкъщи пропаднаха. Тя няма никакво намерение да пусне акциите на Средиземноморското дружество на борсата. Търпението ни се изчерпва. Случилото се няма нищо общо с мен. Отвърна разгорещено Луи. Идеята бе на Жасмин. Долови развеселените пламъчета и презрението в очите на останалите мъже. Готвеше се да обясни, но Туфайли го прекъсна. Ние те обичаме като син, Луи, каза Туфайли. Но ти не се отнесе към нас като син, с нужното уважение и почитание. Ангажирахме се с теб и инвестирахме много за кампанията ти, но ти си оставаш вързан за престилката на жена. Туфайли вдигна ръка, за да възпре протеста на Джабар. Понякога ще постъпиш по-мъдро, ако слушаш. Наблюдавахме как Жасмин организира кампанията ти и досега смятахме това за предимство. Но вече не. Тя превърна Катрин Мейзър в своя мания, защото е отчаяна. Желая да получи парите от продажбата на акциите. Мечтая за власт, с каквато ще разполага, власт над теб, Луи, а чрез теб и над нас. Тя няма желание да допринесе за твоя успех. Прави всичко за себе си. Устата на Луи пресъхна. Грешите, успя да изрече. Не, не грешим, заяви категорично Туфайли. Боли ме, че казваш подобно нещо дори след като знаеш, че не е вярно. Туфайли огледа мъжете около себе си. Дори да си бяха дали сигнал, той не го забеляза. Ще продължим да поддържаме кандидатурата ти при едно условие. Трябва да се разделиш с Жасмин. Луи не можа да повярва на ушите си. Но тя е моя съпруга. Не. Избухна Туфайли. Ти играеш ролята на съпругата. Винаги си бил мекушав, Луи. Известно ни е. Вярвахме, че ако те подкрепим, ти ще знаеш с кого да се съюзиш. Доказал съм предаността си към вас. Кипна младият мъж. Изпълних всичко, което поискахте от мен. Ще извършиш още нещо, каза Туфайли. Трябва да демонстрираш предаността си. Иначе, Луи, заклевам се, ще те превърнем в просяк. Как мога да изпълня желанието ви? Туфайли скръсти ръце върху големия си корем. Напоследък на семейство Фремон не му върви. Боя се, че още някой ще пострада. Особено ако Жасмин се озове на някое място по определено време. Личният представител на султана на Бруней беше слабичък мъж с гладка, лъскава кожа, която напомни на Жасмин карамелен бонбон. Беше перфектен във всяко отношение, от излъсканите, изработени на ръка английски обувки, до гъстата си, сресана назад коса. Шариф Удай беше единственият човек, пред когото Жасмин изпитваше неудобство, дори страх. Не бих бил искрен, ако ви кажех, че съм доволен от развоя на събитията, госпожо Джабар. Очаквахме, че досега сте напреднали много повече. Негово превъзходителство се тревожи от факта, че не сме информирани какви са намеренията на госпожица Мейзър и дали тя ще пусне акциите за продажба. Не става въпрос за законните и другите такси, които ние поемаме. Те са дреболия. Става въпрос за чест. Това забавяне е оскърбление за негово превъзходителство. Жасмин чу всяка дума, но вниманието й бе приковано върху самия Удай. Той не само, че се губеше в подобното на пещера пространство на президентския апартамент в Финикия, но дори столът, на който седеше, бе голям за него. Жасмин видя как Удай кръстоса крака, но те въобще не достигаха до килима. Тя събра мислите си и потисна яда си. Беше се обидила заради начина, по който се обърна към нея.
От години никой не се бе осмелявал да я нарича госпожа Джабър. Както несъмнено знаете, напоследък госпожица Мейзър изживя някои лични неприятности. Уда я прекъсна. Моля ви, наясно съм с подобния на фарс опит на полицията да я свърже с убийството на Арман Фремон. Ако човек е суеверен, би казал, че госпожица Мейзър е прокълната. Като се има предвид станалото, беше ни трудно да водим Катрин в правилната посока, каза предпазливо Жасмин. В интерес на бизнеса тя разбира, че би било най-добре да пусне акциите на борсата. Но е млада и неопитна в финансовите дела. Понякога мисли с сърцето си, вместо с ума си. Шариф Удай се усмихна слабо. Драга госпожо Джабър, нали за това сте вие, да я убедите и да влезете в ролята на мъдър нейн съветник? Точно това и правя. Удай долови нотка на нетърпение в гласа й. Но недостатъчно добре, каза той почти шепнешком, което бе по-ужасно и категорично, отколкото ако бе изкрещял. Ако не сте в състояние да се справите с това, тогава, за съжаление, ще трябва да посъветвам негово превъзходителство да прекъсне по-нататъшните преговори. Втренченият поглед на Удай не остави Жасмин никакви съмнения, че щеше да го направи. Ако трябва да постигна онова, което всички желаем, трябва да имам свобода на действие. Това винаги се е подразбирало. В такъв случай някои неща, които е възможно да се случат в близкото бъдеще, могат да ви се сторят. Противоречиви. Нас не ни интересуват методите, госпожо Джабър. Само резултатите имат значение. Освен това, като се има предвид на какъв риск сте подложени, вярвам, че ще действате подобаващо. Шариф Удай вдигна високо глава. Ще ви доверя, че съм любопитен да разбера какви са вашите намерения. Вярвам, че ще позная вашата свобода на действие, както се изразихте. Абсолютно. Няма начин да я сбъркате с нищо друго. Все още смятам, че грешиш, повтори игуменът, докато наблюдаваше как Арман Фремон навлича манастирското расо. Болката, дори при такова незначително движение, си личеше. Няма друг начин, отвърна Арман, мъчейки се да върже въжето на кръста си на двоен възел. Трябва да разбера кое е това избрано място. Може да не е онова, което смяташ, предположи игуменът. Суит не си го е измислил, каза нетърпеливо Арман. Ако там е главната квартира на търговията с роби, или го използват като транзитен пункт, или... Тогава какво ще направиш? Попита игуменът. Ще се върна за помощ. Игуменът поклати глава. Поне вземи двама братя с себе си. Още си слаб, Арман. Ако нещо се случи, няма да има кой да ти помогне. Моля те. Арман сложи ръка върху рамото на старица. Трогнат съм от загрижеността ти. Но не бих позволил някой да пострада заради мен. В такъв случай братята ще бъдат наблизо, отвърна упорито игуменът. Има малка църква до избраното място. Там те ще посетят свещеника. Арман последва игумена и излезе под покритото с звезди небе, сред тях светеше огромна оранжева луна. Стигна до разнебитеното камионче, с което монасите пренасяха гроздето и зеленчуците до пазара. Двамата калугери, които щяха да го придружават, го чакаха. Успех, приятелю, каза игуменът и го прегърна. Помни, предупреди го Арман, нито дума на Катрин. В случай, че не се върна, тогава и разкажи всичко. Това ще бъде доказателство, че съм бил прав. Ще се моля да не се стига до там. Арман легна върху сламен дюшек и се зави с грубо одеяло. Камионетката се понесе напред и той изтръпна, от друсането изпита силна болка в гръбначния стълб. Ще стане по-поносимо, щом излезем на шосето, помисли си той. Когато камионетката най-после стигна до гладкия паваш, Арман се настани по гръб и се загледа в звездите. Избрано място. Дълбоко в себе си беше сигурен, че има само едно. Не беше ходил в Мухтара от години. След смъртта на баща си, Александър поддържаше имението. Но както при повечето много големи къщи, разноските станаха твърде високи. Дългогодишните прислужници бяха пенсионирани, стадата, разпределени между съседите фермери, полята запустяха. Мухтара е част от миналото, тя няма отношение нито към настоящето, нито към бъдещето, каза му Александър. Най-добре е човек да се раздели с някои неща. Вероятно беше прав. Но може би за други Мухтара се бе оказала много удобно място, тъй като бе отдалечена и изоставена, точно каквото им трябваше. Избрано място. Някъде по пътя между Бейрут и Сидон, Арман заспа непробудно.
Когато се събуди, откри, че са навлезли дълбоко в планината, минали са Джуни Дер Мухалес и камионетката се придвижваше предпазливо по виещия се път. Отчупи си парче хляб и отпи вода от манерката. Утоли глада си с сиренето и стафидите, които братята му бяха дали. 2 часа по-късно тръгнаха на север, минаха по край Бори, а по-късно подминаха Аматур. Небето все още бе тъмно, но Арман усети, че нощта се вдига. Докато се изкачваха нагоре, захладня. Изведнъж се оказаха на брега на реката Барук. Арман седна на сламеника и провери какво има в раницата. Бинокъл, компас, вода, както и топче религиозни брошурки, дело на игумена. Ако някой се усъмнеше, брошурите щяха да го накарат да повярва, че е прозолит 12. Арман се надяваше, че както бе брадясал, външният му вид бе променен до неузнаваемост. Слезе от камионетката и отиде отпред. Единият от монасите го спря и му подаде тежък предмет, увит в зребло. Арман опипа очертанията на пистолет. Игуменът настоява да го носите с себе си, каза монахът. В тези гори се въдят опасни животни. Арман пъхна оръжието в джоба на раслото си, благодари на монасите и се спусна по склона. Познаваше бреговете на реката Барук от детските си години и я прекоси на място, където бе дълбока само до коляното. Когато стигна другия бряг, се обърна назад, монасите и камионетката бяха изчезнали. Тръгна по коларския път, който водеше от реката към Мухтара. Съществуваше рискът, че ако на избраното място имаше хора, и то каквито той подозираше, някои часови би могъл да го пресрещне. Но този път бе по-кратък и не толкова труден като горските пътеки. Арман знаеше, че трябва да намери удобна позиция, преди да е изгряло слънцето. Освен това бе нужно да пести силите си. След 1 час ходене, сви от коларския път, който, доколкото си спомняше, заобикаляше имението и завършваше на 30-40 метра от главната къща. Преди да излезе на сечището, подуши дим от огън или печка. Изкачи малко възвишение, покрито с върби. С разтоптяно сърце легна сред избоялата трева. Остана да лежи там, облян в пот, докато болката от раните му затихна. Тогава отвори раницата, извади бинокъла и погледна през него. Мухтара. Сградата, която видя, бе в плачевно състояние и сърцето му се сви от болка. Цялото ляво крило на едновремешната богатска къща се бе срутило, образувайки огромна дупка. Централната част бе сравнително запазена, само върховете на 2 симетрични кулички липсваха. Но вътре светеше и пред портата на едновремешния спред над двор имаше камион. Когато небето изсветля, сенките се превърнаха в хора. Арман преброи 6 души, всички въоръжени с пушки, преметнати през рамо, един от тях носеше камшик. В развиделяващото се утро някой издаваше заповеди на висок глас, чуваха се кисели отговори, долови мирис на готвено. Отпи глътка вода, дръпна напред качулката на главата си и зачака. Първото дете бе едва 7-8 годишно, бледо, слабо момченце с тънки ръце и крака. Бе измъкнато от къщата и качено в задната част на камиона. Другите го последваха бързо, 4 момчета и 6 момичета. Момичетата бяха по-големи на възраст, от 13 до 18 години, лицата им издаваха с подавен ужас и безпомощност. Арман прехапа устната си до кръв. Несъзнателно дясната му ръка се плъзна в джоба и хвана пистолета. Истинска лудост. Нямаше да направи и 10 крачки и щяха да го застрелят. Насочи бинокъла към мъжете, които влизаха и излизаха от главната сграда. Нито едно лице не му бе познато, но той се помъчи да ги запомни всичките. Докато ги наблюдаваше как се качват на камиона, си помисли, че някой ден можеше да ги срещне и познае. Когато и последният излезе и скочи на шофьорското място, Арман свали малко бинокъла. Тогава човек. Друг мъж изскочи от къщата, викаше и ръкомахаше. Незабавно 2 телохранители изникнаха от 2 му страни и започнаха да кимат с глави, докато слушаха заповедите му. Арман притисна бинокъла към очите си. Сигурно е някой важен, може би човекът, който ръководи тези главорези. Но 2 мъже закриваха лицето му. Той изруга, искаше му се да мръднат настрани. Когато най-сетне се отдръпнаха, Арман остана поразен. На двора стоеше новият господар на Мухтара, Мишел Сайди. Глава 22. Според слуховете, които се носеха в Бейрут, летният сезон в Ливан щял да бъде много вълнуващ и успешен.
Рекорден брой пътнически кораби бяха поискали разрешение да акостират на пристанището, хотелите бяха ангажирани до септември, а заявките за въздушните линии бяха с 20% по-високи от обикновено. Като че ли целият свят бе решил да посети Бейрут и онези, които търсеха една единствена причина за този наплив, можеха да я назоват само с едно име – Кейт Мейзър. Ако рекламата, дори най-лошата, бе от Бога изпратена, популярността й превръщаше вестникарските статии в най-търсеното четиво. Дизайнът и производството на картите за игра е една от най-грижливо пазените тайни в света на казината. Една компания с безобидното название нововъведение Белън притежаваше монопола да снабдява европейските игрални къщи. От времето на Аристит Фремон тя осигуряваше карти, жетони и други принадлежности за казино де Паради. Разположена в лондонския квартал Саутуак, нововъведение Белън заемаше една стара фабрика на брега на Темза. На външен вид не се различаваше от стотиците занемарени тухлени сгради, гледащи към реката. Отвътре, обаче, положението бе съвсем различно. Вътрешните стени бяха премахнати, старите тухли бяха почистени с пясъчна струя и укрепени. На всички прозорци бяха сложени датчици, свързани с централната алармена система, вратите бяха от стомана. Компанията имаше свой охранителен персонал, който нощем обхождаше цялата фабрика, и всеки служещ, включително и метачът, бе внимателно проверяван. Бизнесът на нововъведения Белъм изискваше изключителна бдителност. Повече от 100 години компанията произвеждаше карти за игра, предназначени за големите игрални домове в Европа, до тях се допираха ръцете на крале и кортизанки. На пръв поглед картите изглеждаха съвсем обикновено, на лъскав бял фон бяха изписани големи цифри и символи, лицевата им страна бе блестящо оцветена. Репутацията и тайната на успеха на компанията се криеше в гърба на картите. Шарката беше отпечатана с бледо синьо мастило, но дори този светъл цвят грабваше окото. Рисунката представляваше кръгово разположени венчета, извивки и камшичета, които сякаш хаотично се струпваха едно върху друго. Окото не можеше да различи цялостен образ, затова не обръщаше и голямо внимание на задната страна. Всъщност такова бе и намерението на производителите. Шарката на гърба на картите бе създадена от същите художници, които проектираха британските банкноти. Плаките, с които отпечатваха картите, бяха пазени строго, както съкровища в банка. Все пак обаче имаше разлика. Ако някаква дръскотина или резка се появеше на плаката за банкноти, грешката щеше да бъде забелязана по време на печатане на парите. Тази партида веднага би била унищожена. Или ако по някаква причина дефектът останеше незабелязан, банкнотите биха се превърнали в колекционерска рядкост и скоро биха били изтеглени от употреба. Докато дефект в плаката за отпечатване на карти за игра би имал катастрофални последици. Подобно на другите производители на карти, нововъведения Белъм имаше свои четци, специалисти, които изследваха новоотпечатаните карти с същата прецизност, с каквато бижутерите оглеждат диамантите. Ако забележеха и най-малката нередност, цялата партида, с изключение на няколко карти, които оставаха за тестуване и доказателство, биваше унищожавана. Вътрешното разследване, което се провеждаше, бе безмилостно, необходимо бе да се отговори само на един въпрос, дали грешката е била неволна, или гравьорът нарочно е маркирал плаката, така че някои карти да бъдат четени от съдружник, също посветен в тайната. Съществуваше само един начин системата да бъде провалена, ако гравьорът и четецът работеха заедно. През 117-те години от съществуването на нововъведения Белъм, основна грижа на фирмата бе да се пазят именно от подобен вид съюз. Биографиите на тези два типа работници бяха разучавани с изключително внимание. Вътрешната охрана ги наблюдаваше и плащаха на информатори, за да ги шпионират след излизане от фабриката. На художниците и четците това им бе известно и те улесняваха живота си, като не се сближаваха. Хората от охраната знаеха, че служещите са наясно, че ги наблюдават. Това бе джентълменска игра, в която двете страни разбираха правилата, приемаха условията и изпълняваха работата си, без много приказки. Но имаше и друга страна, тя бе свързана с изчакването. Както винаги се случва, наблюдателите първи отслабваха бдителността си. Хенри Доуст бе 76 годишен, с прошарена коса, кожата на главата му бе осеяна с старчески петна, бе прегърбен, след като години наред бе работил, наведен над масата.
25 години по-рано двамата му сина бяха убити в Дюнкерк, а съпругата му, която не можа да преживее загубата, доживяваше дните си в лудница в Ланкашир. Всеки месец компанията автоматично изпращаше половината от заплатата на Доуст в болницата. На него не му трябваше много, за да преживява, така че и тази половина му бе достатъчна. Истината бе, че на Доуст му се искаше да има повече пари. Целият си съзнателен живот бе прекарал в нововъведения Белън. Художниците го смятаха за легенда. За работодателя си той бе пример за работник, внимателен, отговорен, имаше сигурна ръка. Всички му се възхищаваха, защото знаеха какви трагедии му бе поднесъл животът. Никой не подозираше, че Хенри Доуст, преживял всякакви ужаси, се боеше не толкова от смъртта, колкото от забравата. Най-големият му страх бе, че след като умре, никой няма да си спомня за него. Доуст мечтаеше за слава. Бе решил да остави някаква следа на света, и то по начина, който най-добре познаваше. Питър Алън бе в разгара на кризата на средната възраст. Женен бе за жена, която го превъзхождаше, родителите й притежаваха земя в Кейт и никога не пропускаха случая да му го натякват. След 15 години работа, Алън бе достигнал върха на кариерата си. Беше старши четец и нямаше накъде повече да расте. Но това не се отнасяше до мечтите му, които се носеха на палубата на 18-метрова яхта някъде из синьо-зелените води на Егейско море, в компанията на загорели млади жени, изпълняващи всеки негов каприз. Всеки път, щом пред очите му се появяваше тази картина, си представяше израза на конското лице на жена си, когато разбереше, че я е напуснал. Това бе единственото, което го въздържаше да не я убие. Дали по чиста случайност или срещата на две сродни души бе неизбежна, Хенри Доуст и Питър Алън споделиха мечтите си. Като прекрасно програмирана партия шах, първите им ходове бяха незабележими. По-нататъчните бяха грижливо обмислени, подбираха внимателно думите, които си разменяха. Макар че бяха сигурни един в друг, след като приеха справедливостта на желанията си, нито единият, нито другият не произнесе думата кражба. Постигнаха съгласие, че има само един начин Доуст да остане в историята, а Алън да получи свободата си. Но може би тайните им мечти никога нямаше да се сбъднат, ако не съществуваше и трети човек, който да даде тласък на операцията. До този ден нито Доуст, нито Алън имаха представа как тази жена бе успяла да надникне в душите им и да прозре тайните, скрити там. Но тя го направи и двамата изпитваха страхопочитание към нея, убедени, че с каквато и сила да разполагаше тя, съдбините им се намираха в нейни ръце. Както всяка година, Питър Алън си взе двуседмичната отпуска в края на юни. Жена му вече бе в провинцията и го очакваше да пристигне с влака в 8 часа от Лондон. Тя така и остана да го чака, защото през това време съпругът и тъкмо минаваше през митническа проверка на летището в Бейрут. Месец по-рано Алън бе изтеглил всички пари, които държеше в банка без знанието на жена си. Те възлизаха на повече от 1000 лири. Освен билет за самолет и резервация за хотел, с тях Алън си купи два костюма, единият от тях официален, ушит от най-добрия шивач на Савил Роу. Когато влезе в хотел Сейнт Джордж, Алън почувства, че наистина мястото му е в този свят на безсрамно богатство. Възхитените погледи на жените около него потвърдиха това впечатление. В 11 часа същата вечер Алън излезе от апартамента си и с лимузината на хотела бе откаран до казиното. Звит на богат, скучаещ британец, той отиде направо при масите, където се играеше бакара, и няколко минути наблюдава играта. Алън внимаваше да не се заглежда много дълго в картите. Като новодушъл би привлякал внимание. Наблюдаваше седналите край масите и сякаш преценяваше играта им. Не че това имаше някакво значение. 10 минути по-късно Алън забеляза онова, което очакваше. Появи се картата, извадена от кутията почти като всички останали. Само че Алън знаеше какво да търси. В горния ляв ъгъл, ако окото можеше да проследи всички завъртулки, стоеше отчетливо главно Ди. Алън седна и извади дебелия си портфейл. Подаде на крупието купчи на банкноти от по 20 лири. Следено спокойствие и мрачна сигурност започна да играе. Според стандарта на казиното печалбата не беше много голяма, около половин милион долара. Но тъй като Алън бе непознат, не бе известен нито като редовен играч, нито като умник, салонният управител извести Кейти Анатоле Бенедети. След минути скрита камера се насочи към Алън. 2 часа по-късно снимката му бе изпратена в Интерпол в Париж.
В същото време дискретно поразпитаха за него в хотел Сейнт Джордж. Обърнаха се към някои служители там и ги помолиха да държат под око господин Питър Алън от Лондон. На другата сутрин, когато пристигна в кабинета си, Кейт бе получила отговори от полицията в Лондон и Париж. Питър Алън не бе търсен, нито бе обвинен в каквото и да било. Всъщност, той въобще нямал полицейско досие. Кейт хвърли поглед върху дългия списък с спечелилите и загубилите предната вечер. Други двама играчи бяха спечелили, но не толкова, колкото Алън. Няколко души бяха загубили големи суми. Общо взето беше нормална вечер, в която казиното не бе загубило нищо. Кейт пъхна доклада в чекмеджето си. За да се увери, самата тя щеше да наблюдава англичанина вечерта. Алън пристигна точно в 11 часа. Останалите играчи го поздравиха учтиво, всички бяха играли и предната вечер. Това не изненада Алън. Играчите са ужасни фаталисти. След като с очите си видяха как един спечели половин милион долара за 3 часа, искаше им се и на тях да се случи същото. Човек не всеки ден има късмет. Всички останаха разочаровани. След 40 раздавания англичанинът бе загубил почти половината от спечеленото предната вечер. Зад безизразните си лица крупиетата и управителят на салона си отдъхнаха. Съдбата не помагаше на играча, както очакваха. Много бе вероятно казиното не само да си възвърне половината милион, но и доста да изпразни портфейла му. Обаче това не се случи. С 120 черно-златни жетона от по 1000 долара, англичанинът вдигна мизата и спечели. След час си бе възвърнал загубеното и дори бе спечелил 50 000. Докато другите играчи отпаднаха, останаха само двама, които да играят срещу него, кувейтски принц и египтянин. Кувейтецът даде знак, че иска да вдигне мизата. Другите двама играчи се съгласиха. Управителят на салона погледна Кейт, която кимна. След 3 раздавания англичанинът водеше с близо милион, а египтянинът отпадна. Кувейтецът, Хиалим Талал щракна с пръсти и прислужникът му отвори куфърче, пълно с едри американски банкноти. Ръка, милион долара, прошепна. Кейт не сваляше очи от англичанина. С цялото си същество чувстваше, че този Питър Алън мами. Но как? Управителят на салона чакаше, Кейт хвърли поглед към Бенедети, после кимна. Картите бяха извадени от кутията, на всеки го по две, поставени с гърба нагоре. Алън вдигна ъгълчетата толкова, колкото да види какво му се е паднало. Следващата карта трябваше да бъде извадена от кутията, шарката на гърба и не говореше на никого нищо, освен на Алън. Той забеляза Дитой символа в долната част, което му подсказа, че картата беше четворка. Алън не можеше да иска нищо повече. В ръцете си държеше вале и петорка с пати. Четворката му даваше истинска деветка, получаваше се същото като на 21. Карта, поиска Алън. Хиял отказа. Крупието обърна двете карти на кувейтеца, едната беше поп, а другата – осмица. Принцът погледна Алън, в устата му проблесна заболекарска сплав от злато и платина за 10 000 долара. Деветка, печели. На събралите се около масата играчи един през друг заговориха на 4 различни езика. Бенедети вдигна очи и охраната на казиното тихо и безшумно се приближи. Следяха никой да не мърда и да не посяга нито към спечелилия, нито към парите. Куфърчето бе взето от ръцете на прислужника на принца. «Аз бих желал такова», каза Алън, сочейки към куфърчето. «Ще обърнете ли печалбата си в пари, господине?» запита учтиво Бенедети. «Да, така смятам. В такъв случай предлагам да отнесем всичко в трезора». Без да дочака отговор, Бенедети даде знак жетоните на англичанина да бъдат събрани и преброени. Вече бе хванал Алън за лакътя и го насочваше към невидимата врата до касата. Кейт ги последва в кабинета, в който нямаше нищо друго, освен бюро и два стола. «Мога ли да ви предложа шампанско, господин Алън?» попита тя. «Не, но бих желал обяснение, а също да получа печалбата си». Кейт наблюдаваше дали няма да прояви страх, но лицето му не загуби спокойния си израз. Не изглеждаше напрегнат, владееше се напълно. Това означаваше или че имаше дяволски късмет, или беше измамник, помисли си Кейт. «Нашата практика е да изплащаме подобни суми с чек», каза тя. Желаеше да спечели време. «Приемате ли?» «Госпожице Мейзър, вашата практика е и да прехвърляте печалбите в банка по избор на клиента, където и да е по света. Точно това бих искал да направите». Кейт се усмихна.
Кучият му син беше крадец и го казваше направо в лицето. Бихте ли изчакали малко, господин Алън? Това започва да ми омръзва, госпожице Мейзър, предупреди я той. В момента все още се чувствам като гост. Но ако нещо се случи и нещата се променят, уверявам ви, че последствията за вас и за казиното ще бъдат сериозни. Кейт го погледна в очите. Смятам, че се разбираме. Питър Алън се усмихна и извърна очи. Представи си блестящата вода на Средиземно море около красив девствен остров с белосани къщи, покрити с червени плочи и с сини штори. Пред една такава къща 18-метрова яхта се полюшваше на пристана, а на палубата стоеше засмяна млада жена, протегнала загорелите си ръце към него. Кейт и Бенедети се върнаха в салона, вече затворен и обграден с опънато въже. Управителят на салона и крупието ги чакаха. Раздели я на съставните и части, нареди сурово Бенедети, посочвайки масата. Също и кутията за карти. Извикайте Шулман да дойде от Джуни. Искам всяка карта да бъде разгледана най-щателно. Във вилата си на хълма Джуни, професор Алън Шулман беше в блажено неведение, че ще се превърне в център на драмата, която се разиграваше в казино де Паради. Преди много години Шулман бе майстор-фалшификатор, чиято единствена грешка бе, че се бе поддал на суетността си. Опита се да направи нещо, което всеки специалист от този род в света смяташе за невъзможно, фалшифицира пътническите чекове на Американ Експрес. Вероятно Шулман бе прозрял в бъдещето, защото бе определил Бейрут за център на операцията си. А в Бейрут, след като те арестуват, затворят и осъдят дори на 300 години затвор, можеш да постигнеш споразумение. Арман Фремон бе изкарал Шулман от затвора, което само по себе си не беше никак малко. В замяна на това фалшификаторът даде дума да посвети невероятния си талант да не позволи никакви подправени банкноти, полиции и съкровищни бонове никога да не причинят и един цент загуба на казиното. 10 години по-късно професорът бе увеличил таксата си на консултант стократно. Шулман обаче, подобно на много възрастни мъже, обичаше компанията на млади жени. Можеше да си позволи най-доброто и се поддаваше на този подтик винаги, когато изникнеше възможност. Тази вечер той нямаше такива намерения, но тя беше толкова възхитителна, че не можа да я устои. Сега, 6 часа по-късно, Алън Шулман лежеше сам в леглото си, гол и хъркаше, а момичето, на което бе платено, се изплъзна изпод чершафите и изчезна в нощта. В стаята вонеше на цигари, на пот и на шампанско. Човекът, притежаващ безпогрешно око, бе пиян до козирката. Струва ми се, че изникна проблем, каза Кейт. Но не и за това, че повече от час ме държите в тази клетка, отвърна Питър Алън. Изрече го без озлобление, с безизразен тон, сякаш само искаше да подчертае, че без никакво съмнение беше прав. Какъв е проблемът ви, госпожице Мейзър? Масата тази вечер е била нередовна. Сериозно, това има ли някаква връзка с моята печалба? Би могло. Питър Алън се изправи. Следващото, което ще ми кажете, е, че казиното е в правото си да задържи печалбата ми в продължение на 24 часа за разследване. Прав ли съм? Правилата са ви известни, отбеляза Кейт. Кажете, господин Алън, къде другаде сте играли? Англичанинът избегна въпроса й. Ако нямате други въпроси към мен или не искате да кажете, че по някакъв начин съм свързан с тази нередовност, предлагам да ме пуснете да се прибера в хотела. Утре вечер ще дойда точно в 11 часа. Очаквам да ми покажете бланка за превод на печалбата ми в Роял Банк в Атина. Сумата е 2.1 милиона американски долара. Номерът на сметката е 8074. Ако по някаква причина не ми дадете удовлетворителен отговор, адвокатът ми, на когото ще се обадя, ще влезе във връзка с вас. Питър Алън тръгна към вратата, после хвърли поглед назад и се усмихна. Госпожице Мейзър, все пак за мен беше удоволствие. 24 часа по-късно Питър Алън отново се появи в казино де Паради. Незабавно бе приет в кабинета на Кейт. Разгледа бележката за превода на парите, докато Кейт го наблюдаваше мълчаливо. Хубаво като злато, промълви англичанинът. Приятно пътуване, изрече тихо Анатоле Бенедети. Когато Алън го погледна, очите на сицилианеца го пронизаха. И никога повече не се връщайте. Наетата от Питър Алън лимузина го отведе направо до Бейрутското летище, където чартерен самолет бе зареден и готов да го отведе в Атина.
Едва когато видя под себе си светлините на Бейрут, наподобяващи скъпоценни камъни, Алън се разтрепери. За успокоение на нервите му бе нужна половин бутилка уиски. Настани се в атинския Хилтън и спа до обяд на другия ден, на Екола, отби се в Роял Банк, след което си купи някои неща. Облечен с весели моряшки дрехи, нареди на шофьора да го закара до пристанището Пирея. Алън му даде щедър бакшиш и тръгна към К-18. Както му бяха обещали, продавачът на яхтата го чакаше широко усмихнат. Очевидно Атинската банка бе превела сумата. Очите на Алън се спряха върху великолепната моторница, която се полюшваше върху водата. Продавачът говореше за документи, които трябвало да бъдат подписани, но Алън не чу и дума. Всичко се осъществяваше както го бе планирал. Налага се да позвъня по телефона, прекъсна той продавача. Трябва да се обадя в чужбина. Продавачът го увери, че с най-голямо удоволствие ще го изчака. Алън се усмихна и пак погледна яхтата. Прииска му се Хенари да можеше да я види. През последните 3 дни Хенари Дост изпълняваше работата си, както обикновено. Дебнеше дали няма някакви промени около него, нови лица, хора, които да го наблюдават, или някой да задава въпроси за Питър Алън. Нищо подобно не се случи. Всяка вечер Дост гледаше новините на BBC и въздъхваше с облегчение, когато не чуваше никаква новина от Бейрут. Тогава започна подготовката. Същата сутрин, когато Питър Алън пристигна в Атина, Хенари Дост изтегли спестяванията си от банката и изпрати чек до психиатричното заведение в Ланкашър. Директорът го бе уверил, че сумата е повече от достатъчна, за да покрие разноските по гледането на жена му до края на живота й. След като свърши това, Дост слезе до съседите си на долния етаж, мили, но бедни хора с малко дете, които живееха в малко апартаментче. Обясни им, че се пенсионира и ще се премести в провинцията. Предложи им 4-стайния си апартамент. Сълзите на младата майка го разстроиха, подаде им копия от договора и си тръгна. Когато същия следобед излезе отново във ведения Белъм, Хенари Дост взе 2 неща със себе си. Най-ценни бяха инструментите за гравиране, които бе използвал повече от 40 години. Знаеше, че не биха му разрешили да ги запази, но му се искаше, щом веднъж всичко свърши, комплектът, заедно с тесте карти за игра, да бъдат изложени в някои музеи. Алън позвани точно когато Дост го очакваше. С притворени очи и доволна усмивка той слушаше разказа на съдружника му за приключението. Когато Алън го покани да замине при него, Дост не се изненада. Смятам, че няма да е редно, Питър. Но предложението ти е прекрасно и ти благодаря за него. Късмет, приятелю. Облечен с най-хубавия си костюм, Дост взе такси. Първата му спирка бе на Флийт Стрийт, центърът на британската журналистика, където се помещаваше редакцията на най-големия сензационен вестник новини от света. Помоли шофьорът на таксито да го изчака, докато влезе и подаде на портиера голям жълт плик с молба да бъде предаден на главния редактор. Договорът между него, Алън и жената вече бе изпълнен по всички точки. 20 минути по-късно таксито отново спря. Този път Дост слезе, даде голям бакшиш на шофьора и се изкачи по стъпалата. Когато натисна дръжката на вратата спря, докато сърцето му се успокои. Щом отвореше вратата, напускаше този свят завинаги и никога нямаше да се върне обратно. Поне ще знаят, че съм бил тук. Хенари Дост се приближи до младия мъж, седнал зад полукръглото бюро в приемната. Добре дошъл в Скотланд Ярд, господине, каза учтиво полицаят. С какво мога да ви помогна? Дост се усмихна стеснително. Смятам, че аз ще ви помогна. Остави върху бюрото кутията с инструментите, голяма колкото портфейл. Върху нея сложи тестето карти за игра. Завеждащият отдела за измами ще прояви интерес към това. Докато детективите разпитваха Хенари Дост в Скотланд Ярд, новини от света вече се печаташе. Първата партида, предназначена за изпращане в Европа, бързо бе откарана до летището. Понеже вестникът бе много популярен в Бейрут, а и поради темата на една определена статия, отговорният редактор реши да изпрати двойно по-голямо количество. В резултат на това, 15 000 броя заминаха от летище Гето и се появиха по будките в Бейрут точно когато хората завършваха работния си ден и се чудеха какви ли новини щеше да им донесе вечерта. Кейт бутна настрани броя на новини от света и се отпусна на стола. Анатоле, какво се случи?
Бенедети, който наблюдаваше как хората се събират в фоайето на казиното, се извърна. Изпаднахме в затруднено положение. Какво искаш да кажеш? Запита Кейт. Смятам, че Хенри Долст и неговият съдружник Питър Алън ни изиграха. Бих казала, че 2 милиона е повече от изиграване. Сряза го Кейт. Но с това няма да свърши, предупреди я Бенедети. Какво искаш да кажеш? Известно ни е, че картите са били белязани. Шулман е сигурен в това, мнението му поддържат и другите двама специалисти. Утешителното е, че белязаните карти са излезли от тесте, използвано само на тази маса. Това не ти ли се струва странно? Никак. При получаване на картите, разпределяме партидата между масите. Когато някоя маса има нужда от ново тесте, крупието го взима от купчината, предназначена само за тази маса. Нито Долст, нито Алън са могли да знаят на коя маса евентуално би се появила белязана карта. Алън е бил готов да играе на която и да е маса с минимални залагания, докато забележи белязана карта. Просто е имал късмет, че я е видял още на първата маса. А това означава, че всички загубили тази вечер ще подадат оплаквания, каза на себе си Кейт. Ще твърдят, че играта е била нагласена и ще поискат парите си обратно. Междувременно спечелилите ще са изчезнали в нощта. Бенедети долови огорчението и яда в тона на Кейт и се осмели да предположи докъде щеше да стигне работата. Ще се наложи да възстановим загубите, изрече тихо. Изправени сме пред катастрофа. Най-доброто, което можем да направим, е да върнем парите на загубилите, особено на играчи като Ковейтеца и Египтянина. И без това са достатъчно ядосани. И което е още по-лошо, смятат, че са били унизени пред очите на обществеността. Защо не ми уредиш среща с двамата, колкото е възможно по-скоро? Предложи Кейт. Бенедети се подвуми. Може би ще преосмислиш желанието си, каза. Двамата са мюсюлмани. Поначало нямат високо мнение за жените. В момента обвиняват теб, защото в края на краищата ти си отговорна за всичко, което се случва тук. Не твърдя, че няма да приемат извиненията ти. Но вероятно би имало повече тежест, ако аз поговоря с тях. Кейт разбра, че Бенедети беше прав. Мюсюлманите не обичаха да се разправят с жени. Доказателства за това виждаше всеки ден. Налага се да направя някакво изявление, каза Кейт, променяйки темата. Лайла спомена, че телефоните не спират да звънят. Какво знаем до сега и можем ли да бъдем абсолютно сигурни в това? Бенедети пое дълбоко въздух. В непрекъсната връзка сме с нововъведения Белъм от Лондон. Работят заедно с Скотланд Ярд. Но не са открили нищо повече от онова, което им е изложил Долст. Както и от изявлението пред новини от света. Да. Големият въпрос е дали Питър Алън е бил съучастник на Долст. Долст настоява, че е извършил всичко сам, а Алън просто случайно се е облагодетелствал. Той защо пропуска съвпадението, че двамата с Алън са работили на едно и също място? Не е точно така. Двамата с Алън ни се подиграват. Алън не крие къде се намира. Накарах да го проследят от Атина до Пирея. Мога да ти кажа точно какво е натоварил на тази негова лодка и на къде е тръгнал. Всеки момент може да бъде заловен. Единственият проблем е, че срещу него не разполагаме с доказателство, в най-добрия случай само с косвени улики. Фактът, че е работил в нововъведения Белъм не доказва, че двамата с Долст са заговорничили. Той не се е държал като престъпник. Алън беше хладнокръвен клиент. А жена му? Бенедети свира мене. Тя е извън себе си. Очевидно е чакала на гарата половината нощ. Не ме питай защо. С една дума тя е същинска вещица. Ако аз бях на мястото на Алън, също щях да хвана гората. Във всеки случай трябва да я отпишем като съучастничка. Кейт се изправи и отиде до бюрото си, започна да си играе с висулките на гривната си. Разбирам желанието на Долст да покаже на света на какво е способен. Не е имал нищо. Тези заглавия. Посочи купчината вестници. Са неговото завещание. За това ще каже всичко, което бихме искали да знаем, с изключение на най-важното. Какво е то? Кейт вдигна ръка. Питър Алън е човекът, който играе на предна линия. Според теб той има най-вероятния мотив за човек, който е решил да извърши престъпление, жена му е като дракон. Така че двата мотива са логични. Можем да ги разберем и да ги приемем. Но,
Кейт не обърна внимание на скептичния израз на Бенедети, а продължи. Можеха да изберат кое да е казино в Европа. Спрели са се на това. Защо? Дост твърди, че са хвърляли чоп. Кейт поклати глава. Тези не ми минават. Обаче изниква още един въпрос, защо са решили да го извършат точно сега? Според Дост, до сега са се организирали, отвърна Бенедети. Също не минава. Дост живее само от години. Алън също доста дълго търпи нещастния си брак. Търсиш подволът, еле, изрече тихо Бенедети. Кейт се опря с две ръце на бюрото и се наведе напред. Казвам, че Дост и Алън са имали опит, а оттам и мотив да го извършат. Но някой им е подсказал да дойдат при нас. По дяволите, Анатоле, събират се твърде много съвпадения. Тайнствен играч за малко не изпразни банката на казиното. Тъкмо когато ни трябва най-много, Шулман е намерен мъртво пиян. Той дори не може да опише момичето, с което е бил, а и ти не успя да го откриеш, тя изчезна. Загубихме безценно време заради Шулман. Ако беше трезвен, веднага щеше да познае, че картите са белязани. Ти можеше да позвониш на нововъведения Белами, щяха да заловят Дост, преди да успее да отнесе плика в редакцията. Така опитът им щеше да бъде осуетен. Но някой е желаял историята да бъде отпечатана във вестника. Бенедети я гледа дълго време, после отиде до телефона. На кого се обаждаш? На Скотланд Ярд. Ще помоля британците да ми позволят да помогна на разследването, както се изразиха. Ако успея да остана насаме с Дост 5 минути, ако го разтърся здраво, той ще се изпусне. Въпреки опита на Бенедети да успокои Хиалиб Талал, нищо не се получи. Извинителното писмо и отворената кредитна линия, равнозначна на сумата, която бе загубил в злополучната вечер, като че ли останаха незабелязани. Кейт би оставила ковейтеца да се цупи, но около масите в казиното се събираха все по-малко хора, а печалбите бяха спаднали с 70%. Интуицията на Кейт подсказа, че хората, които играеха хазарт, суеверни и напрегнати, очакваха някакъв сигнал, за да започнат отново да играят. Тя направи всичко, което бе по силите й, даде пространни интервюта за вестниците. Отново и отново повтаряше фактите за случилото се, сякаш ги излагаше пред съдебни заседатели. Само че тези съдебни заседатели въобще не се интересуваха от нейните аргументи. Тя нямаше нищо общо с племето на комарджиите. Кейт промени тактиката. Откри най-добрия бижутер в Бейрут и му поръча за 24 часа да изработи шедьовър. При нормални условия това би било невъзможно, но когато чу какво желая Кейт, бижутерът я изгледа много значително и каза, че след като му е даден модел, по който да работи, би могъл да изпълни поръчката в уречения срок. Естествено, цената беше изключително висока. На другия ден Кейт изпрати на Хиалиб Талал покана, написана на ръка, да се срещнат в казиното на същата маса, на която бе загубил. Кейт разчиташе на две неща, че той ще прояви любопитство заради нейната смелост и че ще разгласи за поканата, така че до вечерта всички в Бейрут щяха да знаят за нея. Беше права и за двете. В 11 без 5 Кейт излезе от кристала и мина през фоайето. Тази вечер тълпата бе много по-голяма, а крупиетата й даваха знаци, че работата потръгва. Салоните за бакара бяха празни, но на минаване Кейт забеляза и позна поне десетина играчи, които разговаряха на малки групички. Човек от охраната отстрани кадифеното въже, което бе опънато около масата, и Кейт отиде до мястото, където обикновено стоеше крупието. Една минута след 11, тя продължаваше да чака. Кейт се пресягаше да вземе чантата си, когато двойните стъклени врати на салона се отвориха и Хиял влезе с развята бяла роба, чу се лекото потракване на манистата на бройницата му. Блестящите му черни очи не изразяваха нищо. За мен е чест, че приехте поканата ми, ваше превъзходителство, посрещна го Кейт. Хиял не реагира. Свитата му, скупчила се зад него, затаидах. Без да сваля поглед от принца, Кейт вдигна капака на дървената кутия, поставена върху зеленото сукно на масата. Бръкна с две ръце и извади подаръка. Ахването на придружаващите го се чу чак в съседната стая. На фона на тъмно-зеленото сукно се открояваше голям жетон с размери 12,5 на 4,5 см. Представляваше златна плочка, а цифрата 1 милион долара бе гравирана в средата. Жетонът бе обрамчен с сложен филигран, изпъстрен с малки диамантчета, рубини и изумруди, любимите скъпоценни камъни в Близкия изток.
Това е законно платежно средство, ваше превъзходителство, каза Кейт. Няма нищо общо с уговорката, която ви бе предложена. Това е специален подарък от мен, малък символ, за да изкажа съжалението, което изпитвам за станалото. Очите на ковейтеца се преместиха от жетона към Кейт, после се върнаха обратно върху скъпоценното изделие. Неочаквано той тръгна напред и колебливо го взе в ръка. Ако играя с него и го загубя. Значи го губите, ваше превъзходителство, искам да знаете, че няма друг такъв жетон на света. Много лесно би могло да се изработи нов. Вярно. Но дали ще е един, или хиляда, всички ще бъдат копия. Киял се усмихна слабо. Тогава ще ви дам възможност да си го върнете. Двамата ще изиграем по една ръка. Това ще бъде залогът, посочи жетона с пръст. Боя се, че правилата на заведението не ми позволяват да играя, ваше превъзходителство. Сериозно. Но заведението е ваше, нали? Забележката му нарочно бе хаплива. Кейт се изчерви, но сподави гнева си. Просто такава е политиката на заведението, повтори тя. Разбирам, изрече замислено Хиял. В такъв случай позволете ми да ви предложа компромис. Един от моите хора, посочи един от придружаващите го, ще играе вместо вас. Всъщност няма значение кой ще държи картите, нали? Освен, разбира се, ако и към това имате възражения. Много добре, ваше превъзходителство. Една ръка. Хиял веднага сложи на масата трите стета карти, обвити в целофан и запечатани. С тези карти, ако нямате нищо против. Надявам се, не смятате, че са белязани. Както желаете, отвърна напрегнато Кейт. Все пак ваше превъзходителство е честен човек. Очите на Хиял блеснаха за миг. Пред Рабин бе опасно да се повдига въпросът за честта. Самият управител на салона сложи картите в машината за автоматично размесване, а после ги постави в кутията. Погледна Хиял и придружителя му, двамата му дадоха знак, че са готови. Хиял повдигна ъгълчетата на картите си и поклати глава. Не желаеше друга карта. Човекът от свитата на принца вдигна картите си така, че Кейт да ги види. Попи шестица. Тъй като фигурата бе нула, Кейт имаше общо шест, малко далеч от печелившата деветка, но все пак достатъчно близо до нея. Същевременно имаше риск, защото ако изтегляше карта над три, щеше да я надмине и да загуби. Кейт, чийто опит в картите се свеждаше до няколко игри на 21 в Вегас, направи всичко възможно да не се издаде, че е объркана. В това време Хиял се усмихваше широко. Явно професионалистът бе забелязал смущението на новачката. Кейт си даваше сметка, че моментът е сега или никога. Ако бях на ваше място, каза тя нехайно, обръщайки се към придворния, бих изтеглила нова карта. Управителят на салона плъзна карта от кутията и я бутна напред с лопатката. Беше тройка. Той обърна картите на Кейт и в стаята се възцари тишина. Направи същото и с картите на ковейтеца, който имаше 8. Поздравявам ви, госпожице Мейзър, каза Хиял. Играхте чудесно. Искате да кажете, че за аматьор се проявих добре. Принцът се засмя. И така може да се каже. Сега смятам, че това е ваше. Церемониално той подаде на Кейт златния жетон. Тя не го прие. Не, ваше превъзходителство. Моля ви да го запазите. Сега вече наистина е подарък, а стойността му е такава, каквато вие и аз определим. За мен тя е доста висока. Хиял наклони глава. Госпожице Мейзър, вие сте интересна жена. Смятам, че ливанската ви кръв се проявява. Това е добре. Колкото до вашия подарък, приемам го и както вие казвате, цената му е значителна. Хиял штракна с пръсти, отвориха пред него куфърче, пълно с пачки банкноти. Сега, ако нямате нищо против, бих искал да си възвърна парите, които загубих. Анатоле Бенедети се прибра от Лондон на другия ден. Поздравявам те за играта с Хиял, каза на Кейт. Направила си голямо впечатление. Откъде разбра? Във всички игрални клубове на Лондон се говореше за това. Смятам, че отново ще си върнем клиентелата. Да се надяваме, каза Кейт. Ти какво свърши? Боя се, че не много. От Скотланд Ярд ме пуснаха да се видя с Доуст, но не можах да изкопча и дума от него. Може би го е било страх, че ще му се случи нещо, ако проговори. Не изглеждаше оплашен, изрече бавно Бенедети. Всъщност Доуст няма от какво да се бои. Очаква го дълъг престой в затвора.
Предполагам, че ако някой пожелае, биха могли да го убият, докато е вътре. Но не това го караше да се въздържа. Хенри Доуст е старомоден човек, който, след като има уговорка с някого, държи на обещанието си. В такъв случай трябва да търси Мален, предложи Кейт. Може да не се окаже много лесно. Кейт му хвърли пронизващ поглед. Защо? Смятах, че си наредил да го следят. Последното сведение, което гръцкият морски патрул е получил от Ален, е, че тръгва за Истанбул, отвърна Бенедети. Това е било преди 4 дни. 48 часа по-късно трябваше да е стигнал турския бряг. Моторницата е била забелязана на дрейф в турски води и на нея не е имало жива душа. Някой е вандалствал вътре и властите смятат, че е била нападната от пирати, които се движат между Александрия и Истанбул, попаднали са на лесна плячка, убили собственика и пътниците, после са я ограбили. Трябва да е станало бързо, защото не е бил даден сигнал за тревога. Вече трябва да изобличим Пиер, каза Кейт. Преди да е убил още някого. По очите Ярман позна колко е гневна. Седна в леглото и се сви от болката, която непрекъснато го измъчваше. Според него му провървя, че успя да стигне до мястото, където двамата монаси го чакаха. Така и не разбра откъде намери сили. Арман побесня, но изпита и страх, когато игуменът му разказа за опитите да бъде сплашена Кейт. Разпитите в полицията го разтревожиха, а предложението за амнистия от посолството го правеше неспокоен. Опитите да се дискредитират казиното и Кейт го разтърсиха до мозъка на костите. Гордееше се с Кейт, която с бързите с реакции и присъствие на духа бе предотвратила нещастието. Катрин, ела насам, моля те. Тя веднага усети нова нотка в гласа на Арман, каквато никога по-рано не бе чувала и която много я изплаши. Седна до него и зачака. Случи се нещо, което ме накара да изляза от манастира. Той и припомни думите на Суид за избраното място. Разказа и за пътуването до Мухтара, какво бе видял там, също и за Мишел Сайди. Кейт се ужаси. Сайди е много по-опасен отколкото си представяхме, каза Арман. Очите на Кейт святкаха. Значи трябва да намерим начин да го разкрием. Арман поклати глава. Ако можем. Катрин, искам да проумееш едно, покварата, заговорите са прехвърлили границата и аз не съм в състояние да ги спра. Имаше време, и то до неотдавна, когато вярвах, че е възможно Ливан да се оправи. Грешил съм. Сигурно ти звучи твърде суетно. Не мога да върна часовника назад, нито да излича събитията, които станаха. В подобни случаи рабите казват, някои хора са родени във време, което не могат да променят. Никога не съм си представил, че се отнася и до мен. Кейт потрепери от категоричността и отчаянието на Арман. Искаш да кажеш, че се отказваш ли? Попита тя тихо. Не. Онези, които са вършили зло, които са помагали то да бъде извършвано, трябва да бъдат спрени. Но за да стане това, аз трябва да се простя с миналото. В началото Кейт не разбра значението на думите му. После го осъзна. Арман, не. Той се пресегна към нея и каза. Катрин, помниш ли, че говорихме по този въпрос? Разбрахме се, че ако се наложи, ще трябва да го направим. Кейт прехапа устна. По дяволите. Промълви. Не биваше да се стига до там. Но се стигна. И нищо не можем да направим. Кейт избърса сълзите си. Добре, Арман, но няма да разреша Пиер да се отърве, без да си плати. Как смяташ да се бориш с него? Попита я тихо той. Като се изправя срещу него лице в лице. Смятам, че Пиер се страхува повече от онзи, който стои зад него, отколкото от нас. Затова трябва да избера момента, да го накарам да седне до мен и да му кажа в очите, че е убиец. Арман си представи картината и колко силен би бил гневът на Кейт. В такъв случай какво би отговорил Пиер? Дали би се засмял, дали би се възмутил, или би си признал? Беше много опасно, но... Може би бе единственият начин. Моля те, Арман, не ме спирай. Това, което възнамеряваш да правиш, ще ми помогне. Двамата ще разобличим не само Пиер, но и неговия съучастник. Кейт замълча. Ти самият каза, че искаш виновните да бъдат наказани. Не се опитвай да пожертваш всичко, ако не си сигурен. За стотен път Арман си зададе въпроса дали постъпва правилно. Не беше споделил с Кейт, че подозираше кой би могъл да бъде съучастникът на Пиер. Но само с цената на огромен риск биха могли да разобличат тази личност.
Добре, каза най-накрая той толкова нежно, че Кейт се трогна. Свали маската на Пиер. Но моля те, не ме карай да съжалявам. Тя докосна с ръка бузата му. Няма да има за какво да съжаляваш. Докато я наблюдаваше как събира нещата си преди да си тръгне, Арман се чувстваше раздвоен. Толкова много неща им се случиха, а ги чакаха още по-големи опасности. Ами ако никога повече не я види, как би се помирил с себе си? Катрин, повика я с дрезгав глас. Дали се дължеше на светлината, която падаше върху лицето й, или на напрегнатия й поглед, но в този миг обърканите му чувства към Кейт се възвисиха като дух, излязъл от умиращо тяло. Думите, които толкова отдавна искаше да й каже, най-после стигнаха до устните му. Обичам те, Катрин. Тогава тя се спусна към него, тялото й се прилепи към неговото, тя покри лицето му с целувки. После неочаквано се засмя и сълзи потекоха по бузите й. Мислех си, че никога няма да го кажеш. Бил съм глупак, каза Арман. Никой не е влизал в живота ми, както ти го направи, стремглаво и дълбоко. Боях се, изпитвах подозрения. Никога повече, скъпи, никога повече. Стояха прегърнати дълго време, целуваха се и се милваха. По-добре да си тръгвам, каза тихо Кейт. Обещай ми, че ще внимаваш, помоли Арман. Каквото и да правиш, стой далеч от Мишел Сайди. И на Мишел ще му дойде времето, зарече се тихо Кейт. Няма да избяга от съдбата си. Глава 23. Пиер Фремон седеше зад бюрото си в стил Луи 14 Римско и изучаваше последните цифри от националния бюджет. Кабинетът му в банката за него беше райско място, беше обзаведен с мебели от 18 век, с гоблени, фини ориенталски килими, огледала с богато украсени позлатени рамки, с куполовиден таван, изрисуван с златни листа. Когато двойните врати изненадващо се отвориха и се блъснаха в стената, Пиер направи неволно движение с ръце и бутна сребърната мастилница, която се разля върху скъпия обилсонски 13 килим. Кейт нахлу в кабинета, следвана от секретаря му, за червен отяд. Пиер, до вечера трябва да се видим. Ела в 9 часа в личния салон на Арман, в ресторанта Синя птица. Моля те, не закъснявай. Катрин, какво има? Какво става? Извика Пиер след нея. Кейт се обърна. До вечера ще разбереш. Замълча, после добави. Предполагам, че вече се досещаш. Същата вечер Клио излезе от вилата, където живееше с Пиер, и тръгна с колата към квартал Рана Бейрут. Въпреки, че движението бе натоварено, Клио караше като луда, на острите завои автомобилът се накланяше на една страна. Клаксони и ругатния следваха по пътя. Вървете на майната си. Шепнеше Клио. Моментът, от който се боеше, за който бе почти убедена, че никога няма да настъпи, най-после бе дошъл. Излезе така, че домът и безценните предмети в него се превръща в мираж, както винаги се бе страхувала. Веднъж Пиери беше казал, ние, бейрутчаните, никога не побеждаваме. Затова и нищо не можем да защитим. Оцеляваме, защото непрестанно правим нещо. Ако не успеем в едно, пробваме друго. Не вдигаме шум. Пием си питието и чакаме да видим какво ще се случи. Запомни, Клио, каквото и да стане, оцеляваме. Тя завъртя волана и спортната кола профуча като ракета по площада на мъчениците, ярко осветен като на парад. Клио намери място за паркиране, притича през площада и влезе в малкото полупразно кафене, където Жасминя чакаше и пушеше, хванала нефритеното цигаре между пръстите си като жезъл. Кучката знае. Изрече задъха на Клио. Пиер е сигурен. Предполагам, че говориш за Катрин, каза Жасмин. Какво знае? Очите на Клио блестяха. Че Пиер е крал от банката. Какво друго? Жасмин я изгледа безучастно. Пиер сигурен ли е? Върна се вкъщи съсипан. Тя се втурнала в кабинета му и му наредила да бъде до вечера в Синя птица. Казала, че той знае много добре за какво се отнася. Значи Пиер си е направил извода, изрече тихо Жасмин. Пиер може да прави каквото си иска. Обаче аз заминавам. Искам си парите, Жасмин. Не смяташ ли, че преиграваш? Клио се изсмя силно. Не започвай пак. Казах ти, че няма да позволя на Пиер да ме повлече към дъното с себе си. Жасмин се замисли, после каза. Много добре. Щом искаш да заминеш, не те спирам. Утре около обяд се обади в банката за УЕФ Цюрих. Сигурна съм, че всичко ще бъде наред. Обаче искам да ми направиш една услуга.
Клатайки глава ядосано, Клио каза. Никакви услуги. Всъщност, предполагам какво ще поискаш. Само да отидеш на вечерята с Пиер. Ще бъдеш възнаградена, добави Жасмин. 100 000 долара. Клио се закова на място. Какво може да струва подобна сума? Попита тя подозрително. Смятам, че е очевидно, отвърна Жасмин. Искам да знам за какво точно ще разговарят Пиер и Кейт. Искаш да кажеш, че му нямаш доверие? Искам да кажа, че понякога Пиер има избирателна памет и ми предава само това онова. В известен смисъл ти се възхищавам, Жасмин. Пиер ще бъде съсипан, но ти пак ще намериш начин да спечелиш от цялата работа. Споразумяхме ли се? Запита Жасмин. Клио грабна чантата си. Обади се в банката в Цюрих да добавят и допълнителната сума. Питам само от любопитство, но какво възнамеряваш да правиш? Попита Жасмин. В отговор Клио се усмихна. Винаги ще можеш да разбереш от клюкарските колони, скъпа. Кейт нарочно закъсня за вечерята с Пиер. Това бе част от плана, за да могат в това време служителите от охраната да се разположат около трапезарията в близост до личната стая на Арман. Кейт не очакваше, че ще види Клио до Пиер. Усложнение, но не голямо. Кейт бе изпратила шампанско и даде достатъчно време на Пиер да изпие няколко чаши. Не очакваше, че ще се напие, но и най-дребното преимущество можеше да бъде от полза. Чак тогава влезе. Бутилката не беше отворена, а чашата за вода от дясната страна на Пиер беше празна. Двамата с Клио седяха един до друг, без да си разменят нито дума. Добър вечер, поздрави ги Кейт. Пиер вдигна блесналите си очи към нея, изразът на лицето му беше безучастен. Катрин. Клио кимна, но не каза и дума. Не очаквах да не видя, Клио, каза Кейт. Особено при тези обстоятелства. Нямам представа какви са обстоятелствата, каза неочаквано Пиер. Нахълтваш в кабинета ми и се държиш като луда. От учтивост ти се представям, както поиска. Що се отнася до Клио, между нас няма никакви тайни. Ако настояваш да си отиде, тогава и аз си тръгвам. Кейт забеляза как Клио се усмихва хитро на дръба на чашата си. Много добре, Пиер, щом така желаеш. Тя забеляза, че той подрътва салфетката. Имаш всички основания да се чувстваш неспокоен, Пиер, продължи Кейт, старайки се гласът и да не затрепери. Ти си крадец, източил си пари от Централната банка на родината си. Свел очи, Пиер продължаваше да си играе с салфетката. Освен това си убиец. Срещнал си се с баща ми в Париж и той е заплашил да те издаде. Затова си решил да го примахнеш. Видели сте се още веднъж, тогава си направил така, че да повредят колата му и си знаел, че е въпрос на време той да умре. Но това не ти е било достатъчно, нали? Трябвало е да научиш откъде баща ми е разбрал, кой му е казал. Така си стигнал до Кенет Мортън в Лондон, когато си убил в Прованс. Ти си луда. Извика Пиер. Всичко това са фантазии. Копел е такова. Прошепна Кейт. Погледни ме в очите и ми кажи, че лъжа. Хайде де, погледни ме. Не можеш да го направиш, нали? Понеже знаеш, че си виновен. Ще ти го докажа. Пиер се изсмя с неприятен, пронизителен смях. Ако можеше да го докажеш, досега да са ме арестували. Или поне да се бяха опитали. Все още мога да го направя, Пиер. Наистина ще го направя, ако не ми дадеш името на съучастника си. Значи е заговор. Излая Пиер. Кейт, ти наистина ли смяташ, че някой ще ти повярва? Кейт бутна едно писмо към него. Копия от това писмо утре ще бъдат занесени на ръка в кабинета на министър-председателя и ще бъдат раздадени на медиите, включително на големите американски и европейски вестници. Пиер, давам ти 24 часа преди да ти наложат да приемеш ревизия. После чакай останалото. Повярвай ми, мога да те свържа с убийството на баща ми и ще го направя. Затова ми дай името на съучастника си, който е уредил всичко и е наел убийца. Освен ако, разбира се, ти не си го извършил. Пиер се отпусна назад на стола си и се загледа някъде над рамото й. Кейт се извърна и видя как трима мъже се спряха до управителя на салона, а той поклати глава. За Кейт положението бе ясно. Искали са маса, но всичко е било резервирано. После най-неочаквано управителят на салона беше повален назад, сякаш някой го подкуси. Количката с десертите му се изпречи, той се удари в нея, завъртя се и тогава се видя тъмно червеното петно на бялата му риза.
Докато издъхваше, управителят се блъсна в една от масите и падна в ръцете на жена, която отстъпи назад от ужас. Тримата мъже извадиха автоматични оръжия и изстрели от картечница простреляха охраната, която се втурна на помощ. След секунди клиентите, които вечеряха, се намериха на пода или се свиха под масите. Нападателите се втурнаха към уединената стая. Някой хвана Кейт и я изправи на крака. Усети студено дуло отстрани на врата си. Не наранявайте другите. Думите й бяха прекъснати, когато единият от въоръжените нападатели издърпа Клио от ръцете на Пиер и я повлече навън. Не. Пиер не можа да направи нищо. Въоръженият мъж го удари през лицето с опакото на ръката си и той падна на колене. Чуха се още викове, порой куршуми бяха изстреляни по посока на двамата охранители, които се свлякоха, докато отваряха вратите. Кейт се олюля назад, когато въоръженият я пусна. Другите двама държаха Клио, свързани на гърба и ръце, и я избутваха към кухнята. Третият нападател изпразни пълнителя си по посока на ресторанта като явно предупреждение към смелите и глупавите. Сред виковете и стенанията Кейт допълзя до Пиер, който бе паднал на колене. Оглеждаше се като подивял за Клио и когато видя люлеещите се врати, опита се да се изправи на крака. «Не дай, Пиер!» извика Кейт. «Няма да я върнеш по този начин. Ще я убият, ако се втурнеш след нея». Пиер се загледа към вратите, през които изчезна Клио, после изведнъж борческият му дух се сломи. Когато се обърна към нея, на Кейт и мина през ума, че никога не е виждала по-отчаяно и безнадеждно лице. «Защо?» попита Пиер, като се тръшкаше от една страна на друга. «Защо я отведоха?» Пиер изохка и отвори очи, присви ги срещу светлината, отразяваща се от боядисаната в бяло рамка на леглото. В началото не можа да се ориентира, после осъзна, че се намира в болница. След малко ужасът отново го обзе и той започна да се мята, като че ли се опитваше да се пребори с невидими нападатели. Искаше му се да се върне отново в наркотичния сън. Продължаваше да чува изстрели, да вижда лицето на Клио, което ужасено плуваше като мираж пред очите му. Веднага след това изпита ужасен срам, че не направи нищо, за да й помогне, остави да я отвлекат, без да вдигне ръка. Пиер. Той се обърна и видя Кейт, надвесена над леглото. «Моля ви, госпожице Мейзър. Няколко минути, не повече». Пиер чу думите на доктора и изпъшка силно, след като той излезе от стаята. Кейт се пресегна и го хвана за ръката. «Ще я намерим», повтори Кейт. «Къде е?» задъхано попита Пиер. «Още не знаем. Полицията я търси из града. Имат описание на мъжа. Бяха трима. Двамата умряха». Кейт се наведе напред. «Кажи ми защо отвлякоха Клио?» Пиер се разтрепери. «Наистина, защо отвлякоха Клио, а не Кейт?» Жасмин се бе заклела, че нищо няма да й се случи. «Пиер, отговори ми», настоя Кейт. «Не разбираш ли? Предали са те. Аз бях истинската мишена, нали?» «Не», прошепна Пиер. «Няма смисъл да продължаваш да лъжеш», извика Кейт. «Нито пък да защитаваш когото и да било. Аз бях набелязаната жертва. Това са ти казали и си го вярвал през цялото време. Който и да работи с теб, Пиер, вече ти няма доверие». «Нищо не знам». Виковете на Пиер привлякоха лекарите, които настояха Кейт да напусне стаята. «Няма защо да се боиш от мен», каза на тръгване Кейт. «Вече знаеш от кого трябва да се страхуваш». Щом Кейт излезе от болницата, инспектор Хамзи си отмъсти като я подложи на продължителен разпит за случилото се в казиното. «Тези неща не стават случайно, госпожице Мейзър», каза той. «Двама души са мъртви, една жена е отвлечена, има и ранени. Случило се е на ваша територия, а ме убеждавате, че нямате представа защо. Обиждате моята интелигентност, госпожице». «Струва ми се, че ви казах достатъчно», отвърна Кейт. «Не е имало никакви заплахи срещу мен или казиното. Доколкото знам, никой няма зъб на служителите ми. Вашето разследване би трябвало да го докаже. Затова ви питам, инспекторе, понеже твърдите, че познавате Бейрут толкова добре, какво смятате, че се е случило?» Хамзи почервеня от язвителните й думи. «Въоръжени лица, които стрелят на публично място с автоматични оръжия срещу невинни хора, не се вписват в естествения ред на нещата в града, госпожице Мейзър. Но искам да ви припомня колко неща се случиха след като вие пристигнахте. Според мен проблемите ви следват от Америка чак до тук».
Казах ви всичко, което знам, отвърна му Кейт. Защо не ми кажете какво предприемате, за да намерите Клио? Хамзия изгледа замислено. Всичко, на което сме способни, госпожице Мейзър. Имате думата ми. Не аз имам нужда от вашите обещания, инспекторе, а Клио. Кейт накара касиерите да осигурят резерв от $1 000 000 в брой. Искаше да бъде готова за действие веднага, щом похитителите изложиха условията си да пуснат Клио. Тък му свърши работата си, когато и позвани последният човек, когато очакваше. Трябва да ви видя, госпожице Мейзър, каза заимът. Спешно е. Господин Туфайли, сигурно разбирате, че това не е най-подходящият момент. Госпожице Мейзър, напълно съм в течение на последните ви неприятности. Точно за това трябва да се срещнем. Всъщност, настоявам. До вечера в 10 часа, в кабинета ми в Арабско-американската банка на Корниш. Моят служител ще ви посрещне. Още нещо, елате сама. Смятам, че когато чуете онова, което ще ви кажа, ще бъдете доволна, че няма други присъстващи. Изпълнена с любопитство от таинствената покана на Туфайли, Кейт пристигна на крайбрежната улица точно в 10 часа. Туфайли изпълни думата си, мълчалив мъж с черен костюм я въведе в асансьора и натисна най-горното копче. Асансьорът се издигна плавно, вратите му се отвориха направо в разкошно подреден апартамент с мебели от палисандрово дърво и предмети на примитивното изкуство от Африка и Азия. На Кейт не й трябваше много време, за да разбере, че темата, която ги обединяваше, бе сладострастието. В средата на стаята, на дивани и фотьойли седяха 10 мъже, разположени в полукръг, сред тях и набил Туфайли. Кейт позна много от присъстващите по снимки от вестниците и списанията. Знаеше имената им и си спомни какво и бе казал Арман за всеки от тях. Те представляваха злама. Благодаря ви за точността, госпожице Мейзър, каза Туфайли без предисловие. Посочи един стол, поставен пред групата. Ще пиете ли чай? Кейт се настани и погледна Туфайли в очите. Не, благодаря. Чудесно. Смятам, че можем да минем направо на въпроса. Знаете кои сме? Да, господин Туфайли. Тогава ми позволете да ви кажа причината, поради която ви извикахме, госпожице Мейзър. Ако бейрутчани мразят нещо много, това е някой да смущава спокойствието им. Нашата земя процъфтява, защото сме хора на думата, честни борсови посредници. Кейт вдигна въпросително вежди, но дори и да бе забелязал жеста й, Туфайли не го показа. Изпитвам дълбоко съжаление, но се налага да ви кажа, че вашата дейност в Бейрут, травматизиращите събития и трагедии, които се развиват около вас, сериозно застрашават спокойствието, а то ни е много скъпо. Сигурен съм, че не сте предвиждали, че така ще се подредят нещата, но все пак това стана. Съчувствам ви за загубата, която преживяхте, и за товара, който трябва да носите. Но независимо колко е голям, ние не можем да седим с скръстени ръце, докато предизвиквате хаос около нас. Кейт призова всичките си сили, за да потисне гнева си. Налагаше се да каже нещо, макар да знаеше, че Туфайли ще приеме като крайно невъзпитано жена да го прекъсва. Доколкото разбирам, искате да ме посъветвате нещо, нали, господин Туфайли? Точно така. До нашето знание дойде новината, че някой проявява интерес и предлага много щедри условия, ако пуснете акциите на Средиземноморското дружество на борсата и продадете дяловете си. Откъде сте сигурен, че това също не е слух, господин Туфайли? Попита остро Кейт. Защото не го отрекохте. Дори и да го бяхте отрекли, нямаше да има кой знае какво значение. Може източниците ни да не са толкова, колкото бихме искали, но винаги може да се разчита на информацията, която ни предоставят. Та, както ви казах, смятаме, че това предложение отваря няколко врати пред вас. Ако го приемете, ще станете много богата жена, много по-богата, отколкото сте сега. Спомням си неотдавнашните събития, госпожице Мейзър. Помислете за всички прекрасни каузи, които бихте могли да поддържате, когато се върнете в Америка. А това ме води към следващия въпрос. Представя ви се чудесна възможност да напуснете Бейрут. Повярвайте ми, госпожице Мейзър, тук нямате работа, нито пък ще имате в бъдеще. Но ако си тръгнете при тези условия, вие спасявате репутацията си. Никой няма да каже, че сте бита или че сте избягала. Точно обратното, бейрутчани ще разберат,
че сте избрала единствения разумен начин да си тръгнете. А съвестта ми, дали тя ще ми каже, че съм постъпила правилно? Аз не съм ваш духовен съветник, госпожице Мейзер. Но тук стигам до третата точка, с заминаването си ще ни направите огромна услуга. Ние нямаме причини да се караме с вас, но няма да позволим да разрушите баланса, който трябва да поддържаме тук. Вие сте стрега, госпожице Мейзер, вещица, която привлича злите сили. Боя се, че нито ние, нито Бейрут ще ви търпи тук. Ще упражним нашата сила, за да ви убедим в това. Това като заплаха ли да го приема? Естествено. Точно това е. Кейт се изправи. Тонът ти беше хладен и равен. Вие сте човек, достоен за презрение, господин Туфайли, както и всички вие. Млада жена е похитена от казиното под дулото на оръжие, двама души от охраната ми са застреляни, стотици невинни хора са ужасени и вместо да ми помогнете, вие ме заплашвате. Това ми подсказва всичко, което искам да знам за вас, господа, за вашата ценност на система и за вашия морал. Няма какво да обсъждам с вас. Госпожице Мейзер. Извика след нея Туфайли. Не реагирахме на вашите обиди поради това, че не познавате обичаите ни. Но за нас е ясно, че освен че сте много опасна, вие сте и доста глупава жена. Моля ви, не ни подценявайте. Може да сте наследили казино, но не сте Арман Фремон. С едно щракване на пръстите можем да ви сразим. Ако пожелаем, вашите служители ще напуснат добрени дни и никой, независимо колко му предложите, няма да заеме отново местата им. Кредитната ви линия в банката ще бъде спряна, аудитори ще се разровят в финансовите ви книжа като термити. Сред богатите ще бъде пуснат слух, че сте разорена и масите ви ще останат празни. Повярвайте ми, госпожице Мейзер. Способни сме да го направим, както и много повече. Трябва да премислите решението си много внимателно. Защото в края на краищата никой няма да се отнесе милостиво към вас. Ще останете съвсем сама. А когато ви изхвърлим от тук, ще се върнете в Америка и ще ви тикнат направо в федералния затвор. Отказахте едно споразумение, госпожице Мейзер. Не правете една и съща грешка два пъти. Благодаря ти, Набил, сигурна съм, че е взела при сърце това, което си и казал. Жасмин затвори телефона и се обърна към Луи. Минало е, точно както го бяхме намислили. Ти си луда. Прошепна Луи. Първо Клила е похитена. Затова не съм давал съгласието си, Жасмин. Ти обеща, че никой няма да пострада. Сега намеси и Туфайли. Шариф Удай непременно ще научи и ще посъветва султана да оттегли предложението си. Всичко, което правиш, все повече разрушава казиното. Не ставай глупак. Отвърна му Жасмин. Докато Катрин отказва да продаде акциите, ние нямаме нищо. Луи се извърна и дръпна дълбоко от цигарата си. В отражението на френския прозорец видя как Жасмин излиза от стаята. Туфайли беше прав, помисли си. Беше станала твърде опасна, направо неконтролируема. Представи си жена си мъртва и за пръв път се наслади на мисълта за свободата. Една от най-големите крепости на кръстоносците в Ливан е построена през 1099 година. На един нос срещу залива Сейнт-Джордж. Самите ливанци избягваха да ходят там, защото смятаха, че е населена с духове. Клил го знаеше и се бе простила с всякаква надежда, че щяха да я спасят. Стените на стаята бяха отделан камък, а подът – пръстен. Единствената светлина идваше от газените лампи, само грубото одеяло от конски косми можеше да я стопли. Леглото представляваше тънък, мръсен дюшек, а кофа и служеше за туалетна. Клио нямаше представа дали е ден или нощ. Вечерната рокля се бе разкъсала на парцали върху насиненото й тяло. Босите й крака бяха нарязани, а лицето й бе изцапано и мръсно. Както седеше, човек би я взел за статуя. Докато погледът му не се спреше върху големите и трескави очи, които сякаш се взираха в някаква невидима точка, заслепени от ужас, пълни с червените танцуващи петна на бавно обхващащата я лудост. Клио не помнеше колко пъти я изнасилиха. Бяха само двама, но ненаситни и развратни и сега не усещаше нищо от кръста надолу. Така и не узна защо я бяха отвлекли, но това вече нямаше значение. Дали заради откуп, или за развлечение, но онова, което историха, никога не би могло да се изтрие. Клио, дете на улицата, което бе забравило, че не бива да се осланя на късмета, сега осъзна, че нито богатството, нито властта са всемогъщи. Мъжете идваха и взимаха онова, което желаяха.
След като грубо я обладаха, си тръгваха уморени, оставяха я да пълзи като пребито животно в берлогата си. Нямаше повече какво да изторят. Клио не знаеше колко грешеше. Вратата на стаята се отвори и влязоха двама мъже. Във въздуха се разнесе нещо, което бе почти забравила, чувственият мирис на мъжки одеколон. Надеждата бликна като подводно течение, зараждащо се в океанските дълбини. Този втори мъж остана в сянката, там Клио не можеше да види лицето му. Другият, един от тези, които я бяха изнасилили, я блъсна така, че да се обърне към стената. Приближи се до нея и тя усети вонящия му дъх. «Кажи всичко за любовника си, Пиер, Клио», изрече гласът зад гърба й. Объркана, Клио не знаеше какво да отговори. «Пиер има тайни. Искам да ми кажеш какво крие». Тогава Клио разбра. Пиер имаше една единствена тайна. Беше ужасна и ако я издадеше, това щеше да го съсипе. От друга страна не бе нещо, за което си заслужаваше да умре. Щеше да го напусне, разбира се, защото щеше да бъде разорен. Но тя беше красива и млада. Щеше да оцелее и да си намери някой друг, на когото да принадлежи. В началото с запъване, защото не беше произнасила и дума от дни, Клио разказа на непознатия как Пиер източвал пари от Ливанската банка. С всяка дума, която изговаряше, усещаше, че надеждата й се усилва и така се надига в душата й, че бе готова да литне. «Това ли е всичко?» попита я мъжът. «Заклевам се, това е единствената му тайна». Мъжът въздъхна. «Ако знаеше колко е изплашен за теб. Готов е да направи всичко, за да си те върне. Наистина е трогателен. Не бива да го разочароваме, нали? Ще те върнем отново при него». Клио затвори очи. «Добре. Ще останеш ли при него, Клио, след като той фалира? Кажи истината». Тя не се и поколеба. Този мъж я държеше в ръцете си. «Не. Много жалко, Клио, но и напълно предсказуемо. Смятам, че Пиер заслужава повече, не мислиш ли? Все пак какво ще му остане освен теб? Тогава ще остана при него. Ако така искате, ще го направя. Заклевам се. Ще ми се да можех да ти повярвам, Клио», каза мъчителят и тихо. «Но трябва да бъда сигурен. А за това има един единствен начин». Той даде знак и бръсначът заигра в ръцете на прислужника му. Глава 24. В религиозно отношение Луи Джабар се числеше към маронитската общност. По тази причина му хрумна идеята да говори пред ръководителите на общността в църквата, където изповядваха вярата си, катедралата Света София. Сега, докато вървеше сред тълпата, скупчена от двете страни на стълбата, Луи си помисли дали Господ някога щеше да му прости онова, което предстоеше да се случи. Фактът, че политическо събрание се провеждаше в храм, не изненада бейрутчани. Учуди ги присъствието на Набил Туфайли и на няколко близки до властта араби. Мюсюлманите смятаха за анатема религиозни обредни предмети като кръстове и икони. Ето защо идването на Туфайли и другите раби подсказа на обществото, че Луи Джабар има подкрепата на Зулама. В храма Луи придружи Жасмин и свитата си съветници до пейките от дясната страна. После тръгна по пътеката и поздрави Туфайли. Когато дошлите заеха местата си, Луи се изкачи по кръглата стълба до амвона, който се намираше точно над лявата редица пейки. Имаше самоуверен вид, усмихваше се ослепително. Още преди да започне речта си, той беше грабнал вниманието на аудиторията. Луи се обърна и погледна Жасмин. Никога не бе изглеждала толкова красива, напомни му за първата вечер, много отдавна, когато я видя за пръв път в казиното в Ангиен. Може би защото съзнаваше, че я вижда за последен път, Луи хвърли въздушна целувка. «Заради онова време, което няма да ми се наложи да преживея отново. Ти си красива кучка, Жасмин, красива, налудничава и изключително опасна». Докато подреждаше листовете си, Луи погледна часовника. Оставаха по-малко от 5 минути. Жасмин само се преструваше, че слуша Луи. Тъй като тя бе написала речта му, наблюдаваше реакциите на присъстващите. Нямаше никакво съмнение, че Луи имаше дарба на оратор. Притежаваше магнетизъм, на който никой не можеше да устои. Приличаше на стара купа, красива, но напълно безполезна вещ, ако в нея нямаше нещо. Докато речта на Луи ставаше все по-пламенна, Жасмин си мислеше колко успешно бе напълнила със съдържание този празноглав хубав мъж. По-късно Жасмин си спомняше прекрасно този миг. Луи бе вдигнал една ръка към аудиторията, с другата държеше текста на речта си.
Гледаше напред, очите му блестяха в религиозен екстаз. Тогава бомбата, скрита под страхата, избухна и като че ли Божият гняв се изсипа върху присъстващите. След като ги преброиха, загиналите се оказаха 57. Всички изразяваха мнението, че бе истинско чудо, че повече хора не бяха пострадали. Някой, в това число Луи Джабар, Набил Туфайли и седящите на първия ред заими бяха убити на място. Други се мъчиха по-дълго, кръвта им изтичаше и се давеха, докато умираха под развалините. Когато първите снимки от касапницата бяха публикувани, хората бяха удивени от това, че катедралата сякаш се бе разцепила на две, като че ли божествен меч я бе разсякал. Седналите от дясната страна тайно благодаряха на Бога, че са останали живи. Челните заглавия на вестниците по света отразяваха трагедията в Бейрут, а една снимка символизираше изживяния ужас, как вдовицата на бъдещия президент, Жасмин Фремон Джабар, повдига мъртвото тяло на съпруга си от развалините, с отметната назад глава и с изкривено от мъка лице. Полицията извърши бързо и щателно разследване. Слуховете за експлозия на газ бързо бяха отхвърлени. Инспектор Хамзи тържествено обяви, че това е политическо убийство. Бомбата била поставена точно на дамвона. Единствената цел, вероятно, е бил Луи Джабар. Хамзи увери представителите на чуждите издания, че виновниците ще бъдат издирени и наказани. Но това бе само началото. Разгневени от варварското убийство на водача им, младите маронити се спуснаха към арабските квартали, чупеха витрини, грабеха, извличаха навън продавачите и ги биеха. Мюсюлманите отговориха по същия начин и скоро стрелба от автоматични оръжия се чуваше из целия град. Тъй като повечето членове на Злама бяха мъртви, нямаше власт, която да въдвори ред. Подкрепен от Народното събрание, отиващият си президент обяви извънредно положение в страната и наводни улиците с бригади от националната полиция, чието командири незабавно въведоха и вечерен час. Кейт научи за разигралата се трагедия минути по-късно, но успя да отиде при Жасмин в болницата едва късно вечерта. Когато най-после влезе при нея, Жасмин извърна глава. «Ти можеше да ни помогнеш, Катрин», каза. «Трябваше да застанеш до семейството и публично да подкрепиш Луи. Боже мой, какво ли не ни се случи? Първо Арман, после отвлякоха Клио, сега пък Луи е убит. Моля те, Катрин, не ми казвай нищо». Само ако бе послушала съвета ни и се бе съгласила да се отървеш от това проклето казино, допусна враговете на Арман да станат твои врагове, а в края на краищата не ти, а ние плащаме. Кейт се опита да каже нещо, не да се защити, а да я успокои. Но огорченият израз на Жасмин ни подсказа, че е дошла твърде късно. Независимо от вечерния час, през следващите няколко дни насилието се ширеше из Бейрут, докато и двете страни се изтощиха. Много техни представители бяха арестувани от полицията и изпратени в затвор. Лятото, разцъфнало с толкова обещания, сега вече повяхваше и бе към своя край. Кейт затвори казино де Паради. Бизнесът около игралните маси бе намалял под критичния минимум, а в ресторанта Синя птица започна ремонт. Навсякъде в града беше същото. Ресторанти, нощни клубове, кабарета отменяха представленията си и уволняваха служителите си. Търговците по край кея и по улиците стояха пред празните магазинчета, на витрините им имаше надписи за огромни намаления. Само малцина любители на приключенията и пазаруването купуваха настървено. На Кейти се струваше, че не само градът, а цялата страна бе затаила дъх. Онова, което плашеше всички, но което никой не смееше да изрече, бе, че след като Луи бе мъртъв, Бейрут се носеше на посоки и хората се страхуваха от бъдещето. Традиционният авторитетен орган, Зламът, към който обикновените хора се обръщаха за помощ и справедливост, вече не съществуваше, защото неговите членове намериха смъртта си под развалините. Повечето бейрутчани напълно забравиха за отвличането на Клио. Но не и Кейт. Тя чакаше час след час, ден след ден да дойде някаква вест. Опитваше се да влезе във връзка с Пиер, но него го нямаше нито в банката, нито у тях. Когато отиде до вилата му, не можа да влезе. Жасмин не бе в състояние да й помогне. Беше в траур, заета без приготовленията за погребението на съпруга си. Носеха се слухове, че то ще се отложи, понеже правителството се страхувало, че събирането на много хора по този тъжен повод би могло да подбуди отново насилието. Но Кейт не се предаваше. Звънеше на инспектор Хамзи всеки ден и питаше как върви търсенето на Клио.
Изпрати телеграма до дома на Пиер и даде подкуп на управителя на неговия клуб да й се обади, ако се появи. Но като че ли Пиер бе потънал в дън земя, докато една вечер, когато Кейт се хранеше без никакъв апетит, Балтазар се втурна в стаята. Господин Фремон. Задъхано обяви. Тук е. Измъчен, с див поглед, Пиер мина покрай иконома. Чули? Попита. Какво да чуя? Пиер, какво се е случило? Преди по-малко от час по телефона ми се обади мъж, който твърдеше, че Клио била при него. Каза, че щял да я пусне, щял да я доведе тук. Пиер се огледа като луд, сякаш очакваше Клио да изникне от някъде. Не знам нищо такова. Кажи ми точно какво стана. Пиер си сипа голям коняк и предаде краткия разговор. Не познах гласа му. Каза само, че Клио щяла да бъде освободена, да я чакам тук. Не разбирам, каза Кейт. На мен никой не ми се е обаждал. Сигурно са звънили. Настоя той. Може би някой от слугите е отговорил. Бях тук през целия ден. Казвам ти, че не съм получавала подобно съобщение. Ще пуснат Клио. Пиер бе отчаяно убеден като удавник, хванал се за сламка. Съобщи ли на полицията? В никакъв случай. Извика той. Мъжът каза, че ще я убие, ако види полиция. Телефонът иззвъня. Пиер погледна Кейт, която се поколеба, после вдигна слушалката. Погледнете пътя към къщата. Гласът беше толкова глух, че на Кейт и се стори, че излиза изпод земята. Линията веднага прекъсна. Тя пое дълбоко дъх. Каза навън, на пътя, прошепна с разтреперен глас. Преди някой да се опита да го спре, Пиер излетя от стаята. Пиер. Извика Кейт. Може да е капан. Затича се след него по алеята. На лунната светлина зад портата от ковано желязо забеляза самотна фигура насред пътя. Заедно с Пиер отвориха вратите и се заковаха на място. Онова, което видяха, ги потресе. Беше Клио, застанала като изтукан, в протегнатите си ръце държеше огледало. Клио. Прошепна Пиер. Той успя да направи две крачки, преди жената да отметне глава назад. Кейт чу как Пиер до нея залитна и започна да повръща. Кейт не можеше да откъсне очи от лицето на Клио. По-скоро от това, което бе останало от него. Два дълги белега се спускаха от очите, минаваха над скулите, по край краищата на устата и стигаха до челюстите. Други резки скървава кора имаше по носа и челото й. Варварското обезобразяване бе толкова прецизно, че Кейт веднага разбра инстинктивно, никаква пластична хирургия не би могла да възстанови красотата, която ножът бе отнел. Дадоха ми огледало, за да се видя, прошепна дрезгаво Клио. Казах им всичко и въпреки това ме съсипаха. Пиер, моля те, помогни ми, прости ми. Тя пристъпи напред, движенията й бяха сковани, сякаш бе дрогирана, протегнатите й ръце очакваха Пиер да ги поеме. Той се отдръпна от нея. Тя спря. Обезобразените й устни потрепнаха и ужасен писък разцепи въздуха. Това стенание разтърси Кейт до мозъка на костите, призля и от злото и от грозотата, които изникваха зад идеалната лъскава фасада на Бейрут. Мишел крачеше около леглото, върху което Жасмин се бе изтегнала гола. Седна на дивана срещу нея и запали цигара. Тя се обърна настрани. Говореше тихо, думите едва излизаха от устата й. Най-накрая имаме всичко, което желаехме. Луи е мъртъв, членовете на Злама също. Градът е в хаос и ти скоро ще станеш президент на Ливан. Жасмин прокара пръста си с червен лакиран нокът по петата на Мишел. И двамата ще бъдем заедно. Да, помисли си Мишел. Това бе част от сделката, която той смяташе да спази, защото Жасмин бе много опасна. Месеци по-рано тя бе стигнала до предположението, че Туфайли ще сметне за непоносимо влиянието и върху Луи. Затова измисли план, който щеше да ликвидира и двамата. Туфайли се готвеше да изпълни заплахата към нея, а съпруга си тя ненавиждаше. Вярно бе, че Джабар скоро щеше да се превърне в национален идол, а уважението към него щеше да се прехвърли към неговата вдовица. Тогава тя щеше да предложи кандидат, който да заеме мястото на загиналия. Да, мислеше си Мишел, тя нямаше да постигне целта си, ако не бях аз. Жасмин измисли идеален план, но не знаеше точно кога да нанесе удара. По ирония на съдбата влечението на Набил Туфайли към млади момчета разреши проблема. Мишел посети двамата старци на площада на мъчениците, които купуваха и продаваха деца.
поръча им да намерят две много хубави млади момчета, на които Набил не би могъл да устои. След като момчетата бяха докарани в Бейрут, изкъпани, нахранени, облечени, беше им казано какво се очаква от тях. Втълпяваха им инструкциите до такава степен, че можеха и на сън да ги повторят. Обещаха им, че след това щяха да ги изпратят в домове за стари мъже, чието сексуални апетити отслабват и където щяха да бъдат компаньони и помощници, а не украшения на спалнята. Момчетата на Мишел наблюдаваха и слухтяха във вилата на Туфайли. Тъй като той не забелязваше съществуването им извън спалнята, присъствието им не го притесняваше. Гласът му се чуваше надалеч, когато разговаряше с другите от Злама, и бълнуваше нощем, макар да нямаше никаква представа за това. По този начин Мишел научи подробности за ултиматума, който Туфайли бе дал на Луи, за плана, как, къде и кога Жасмин да умре. Най-сложната част от замисъла бе да бъде изпълнен до край. Мишел и Жасмин не можеха да действат, докато бомбата не бъде поставена в катедралата Света София. Убиецът, работещ за Туфайли, изчака до последния момент, постави бомбата в деня преди речта на Луи. Двамата специалисти на Мишел бяха палестинци, завършили Севернокорейско училище за терористи. Той успя да ги вмъкне в катедралата 6 часа преди събранието. Палестинците разполагаха с толкова време, колкото да обезвредят бомбата, предназначена за Жасмин, и да поставят своето експлозивно устройство, достатъчно силно да унищожи всичко в радиус на 12 метра, но не и толкова мощно, че да срине цялата църква. Палестинците свършиха отлична работа, помисли си Мишел. Щеше да ги има предвид, ако нещо друго изникнеше. Както несъмнено щеше да стане. Какво ще правим с Кейт? Предполагам, че най-лесният начин е да се анулират документите и да я изхвърлим от страната. Жасмин пъхна ръка под крака му. Най-лесният да, но не и най-изгодният. Какво искаш да кажеш? Не смяташ ли, че Катрин ще използва възможността да помогне на съсипана от мъка вдовица, нейна приятелка, като в същото дава своя принос за доброто на Ливан? Мишел я изгледа очудено. Ама ти да не би. Да, точно така, прошепна Жасмин. Когато и кажем, че ти се кандидатираш за президент, тя ще разбере, че трябва да продаде казиното, за да плати за кампанията ти. От нейна гледна точка какво толкова има да му мисли? Задоволява идеализма си, като помага да бъде избран правилният човек за президент. След това ще й останат достатъчно пари, за да възстанови Maritime Continental. Толкова много пари, изрече тихо Мишел. Не е ли срамота? Тя ще смята, че ще останат пари, поправи се Жасмин. Ще имам грижата Шариф Удай да не изплаща цялата сума наведнъж, а толкова, колкото ще ти е нужно. Останалото, според договора, ще бъде изплатено след изборите. Резултатът от които Кейт няма да може да доживее и да види, нали? Тогава кой ще получи имуществото? С Пиер сме единствените, които имат дялове, само че знаем колко лошо се държа Пиер. Според мен неговият дял няма да му трябва, ти как мислиш? Мишел се усмихна, макар и колебливо. В началото Александър представляваше проблем. После Арман с неговия контрол над казиното и с голямото си влияние в Бейрут. Още тогава Жасмин си е давала сметка, че щом има намерение да настани Мишел на президентския стол, щеше да се наложи да отстрани Арман. И така нататък. После случаят с Дейвид Кебът. Онази работа с картите в казиното, в която тя успя да постигне успех благодарение на отстраняването на нищо неподозиращия Шулман. После Клио. Луи и Туфайли. Мишел загаси цигарата си и се облегна назад, а Жасмин уви тялото си около неговото. Ще бъде съвсем просто, изрече с нисък, гърлен глас. Кой се интересува от Катрин Мейзър? Когато умре, водите просто ще я погълнат. Погребението на Луи Джабари на членовете на Злама бе предшествено от военна процесия. Полицаи бяха подредени по целия път и камиони с войници бяха спрени на стратегически места по улиците. Целият град бе затаил дъх и очакваше да види кога ще се развихри насилието. Но изглежда воюващите страни, поне на този ден, бяха изоставили враждата в памет на мъртвите. Кейт стоеше близо до Жасмин край гроба и наблюдаваше как министри от кабинета, членове на дипломатически мисии и представители на международни компании минаваха, за да изразят съболезнованията си. След това Жасмин се приближи до нея и прошепна. Трябва да поговорим. Много е важно.
Според Кейт Джасмин носеше траура с достоинство и благородство. Нямаше и следа от хладната и резервираност, сега тя бе заменена с тъга и скръп. За част от секундата Кейт изпита неудобство, когато видя Джасмин в къщата й. После двете жени се прегърнаха и притиснаха една към друга. Много съжалявам за онзи ден, каза Джасмин. Държах се като дивачка. Ти не си виновна за това, което се случи на Луи. Полицията има ли представа кой го е направил? Джасмин свира мене. Предполагат, че са палестинци. Те причиняват безредиците у нас с налудничавата си политика и сляпа омраза. Как можеш да се справиш с такива насилници, които обвиняват всички други за съдбата си, само не и самите себе си? Според мен, ако нямаш нищо, няма и какво да загубиш. Катрин, Бейрут е невероятна загадка. Продължавам да се питам на кого бе нужно да убие Луи. Какво би спечелил от смъртта му? Ужасното е, че не стигам до отговор. Луи не беше блестящ човек. Но той обичаше родината си, знаеше от какво се нуждае. Катрин, знам, че и ти изживяваш ужасни моменти, продължи тя. Ако положението беше друго, въобще нямаше да говорим по този въпрос. Но градът, а и цялата страна са на ръба на катастрофата. Случилото се с Луи е предупреждение за всички ни. Нали преди малко ти споменах, че той беше човек, който обичаше родината си и знаеше какво трябва да се направи за нея. Познавам друг човек, който има същите идеи. Смятам, че той трябва да се кандидатира за президент на мястото на Луи. Замълча малко. Мишел Сайди. Кейт пребледня. Крадец и убиец като Мишел начало на държавата. Джасмин се усмихна. Нали те изненадах? Не знаех, че Мишел има политически амбиции, успя да отговори Кейт и се замисли как да каже истината на Джасмин. Не е имал. Но държавата има нужда от силен и решителен човек. Истински патриот. Кейт за малко не се задави. Трябваше да спре Джасмин. Припомни си какво си учила в училище, скъпа, продължи Джасмин. В природата не остава празно място. Ако не намерим заместник на Луи, някой от семействата на Злама непременно ще намери. Това ли искаш да стане в Ливан? Не, разбира се, че не. Кейт се канеше да разкрие тайното минало на Мишел, но не можа да намери думи. Защо ми го казваш? Попита неочаквано. Защото имам нужда от подкрепата ти. От парите на Луи не остана почти нищо, а бъди сигурна, че семействата на Злама няма да останат с скръстени ръце. Предизвикателства очакват Мишел. Сигурна съм, че той ще се справи с тях, но само ако му дадем онова, от което има нужда. Значи да побързаме да продадем казиното, каза Кейт. Няма друг начин да осигурим парите. В края на краищата това е твое решение, Катрин, каза и Джасмин. Както досега. Но вече не става въпрос за парите. Ти вече си част от Ливан. Ще направя всичко, което е по силите ми, за Мишел. Останалото зависи от теб. Но моля те, не го отлагай много дълго. Защото други няма да чакат. В този миг Катрин разбра какво точно да направи. Идеята й беше много опасна. Всичко зависеше от добре избрания момент. Нямаше да има друга възможност. Тя започна да обяснява на Джасмин какво бе намислила. На другия ден Джасмин Фремон Джабар позвани на главните редактори на водещите бейрутски вестници и ги покани на среща в хотел Сейнт Джордж. Всички се отзоваха от любопитство. Този ужас трябва да престане, каза вдовицата и думите й отекнаха в залата. За него платихме с кръв и човешки живот. Изразявам това, което се говори в цял Ливан, стига вече. Джасмин пламенно изтъкна нуждата изключителна личност да поеме бъдещето на страната. Точно тогава иззад завесата пристъпи Мишел Сайди. Отначало се възцари тишина. Тогава Джасмин го хвана и двамата вдигнаха високо вплетените си ръце. Дами и господа, изрече тя с прекъсващ от вълнение глас. Представям ви следващия президент на Република Ливан. Като опитен фокусник, който хипнотизира публиката, Джасмин завъртя Мишел и той излезе от сцената, а тя обеща, че на другия ден щеше да се състои истинска пресконференция. Пиер се усмихна безучастно, докато наблюдаваше как Мишел Сайди навлича мантията на кандидат за президент. Бе станал почти неузнаваем, тъй като бе загубил голяма част от теглото си. От едновремешното му любимо занимание, яденето, сега му се гадеше. Кожата му висеше на гънки по врата, а в очите му, зачервени, с големи тъмни кръгове около тях, се четеше тъпа, постоянна болка.
Сега вече проумя грандиозния план на Жасмин, разбра като какъв глупак се бе проявил, колко изкусно тя си бе играла с него. От онзи ужасен миг пред къщата на Катрин светът на Пиер се ограничи само до болничната стая. Живееше и спеше в съседна до тази на Клио стая, връщаше се в къщи само за да се изкъпе и да смени дрехите си. Никакви убеждения не бяха в състояние да го откажат, дори откровените отговори на пластични хирурзи, специално долетели от Съединените щати, които му казаха, че медицината не би могла да върне съвършеното лице на Клио. След много операции, които биха отнели доста време, белезите нямаше да личат толкова, но никога не биха могли да изчезнат напълно. През по-голямата част от нощта Пиер наблюдаваше Клио. Галеше я по ръцете, за да знае, че не е сама, докосваше и твърдите каиши, с които бяха вързали китките й. Още на втория ден в болницата Клио счупи чаша за вода. Пиер едва успя да я улови на време, преди тя да пререже вените си. Денем той седеше до Клио. Лекарите не й позволяваха да говори, не биваше да движи мускулите на лицето си и даваха силни успокоителни. Въпреки всичко Пиер й приказваше, убеден, че тя го чува. Ужасното й лице вече не го отвръщаваше. Толкова дълго се бе взирал в него, че бе запомнил всяка негова черта. Смяташе, че все още е красива, а когато й казваше, че я обича, вече не изричаше думите с страх, че ще го напусне, а с искрена обич. Така минаваха дните. Пиер осъзна, че Клио бе завинаги негова. Опасението, че някой ден щеше да го остави, което изпитваше още от деня, когато я видя за пръв път бе изчезнало. Светът бе жесток и променлив като самата Клио. Той боготвореше красотата и младостта, но отбягваше дори боговете и богините, когато съдбата ги повелеше. Не, светът вече нямаше да протегне ръце към нея и да я прегърне. Всички щяха да странят от нея, щяха да я принудят да ходи с вуал до края на живота си. Затова тя винаги ще бъде моя, мислеше си замечтано Пиер. Аз съм единственият, който ще продължи да я обича както по-рано. Никога няма да я изоставя, а и тя никога няма да ме напусне. Тя вече изгуби властта си над мен. Сега той знаеше кой е виновен за всичко. Отначало не желаеше нищо друго, освен мъчителна смърт за Жасмин. Но дори докато изпитваше болка, той разбираше защо бе извършено това отвратително деяние. Жасмин никога не му бе вярвала. Жасмин, която винаги оцеляваше, никога не се осланяше на случайността и особено се безпокоеше, че по някакъв начин Катрин Мейзър би могла да изтръгне от Пиер истината за станалото с баща й. Затова отвлече Клио, измъчва я и след като научи всичко, което Клио знаеше, разбра, че той може да рухне всеки момент. В края на краищата никога не бе имал избор, помисли тъжно Пиер. Красотата на Клио трябваше да бъде пожертвана, за да може той, Пиер, да осъзнае, че онези, които притежаваха силата да осъкътяват, можеха и да му отнемат Клио завинаги. Да, тайните бяха на сигурно място, в ръцете на онези, които ги оценяваха и ги разбираха, но както винаги за тях плащаха други, които бяха изкушавани от тяхната власт, без да я познават. Но никой повече нямаше да докосне Клио. Тя бе навеки свързана с него. В манастира на ордена на Третия кръст Арман Фремон и игуменът седяха в монашеската килия. Предишния ден Арман бе поразен, когато чу речта на Жасмин по радиото. Смая се още повече, когато същата вечер доведоха Катрин тайно в манастира и тя му разказа как възнамерява да постъпи. Това е лудост. Избухна Арман. Няма да ти позволя да поемеш такъв риск. Нямаме избор. Отвърна пламенно Катрин. Никога няма да ни се представи подобна възможност. Спориха в продължение на часове, но Арман така и не успя да измисли нещо друго. В края на краищата капитулира. С помощта на игумена обмислиха плана подробно. Любов моя, бъди много, много внимателна, помоли Арман, когато Катрин се приготви да тръгне. Знаеш, че ще внимавам, отвърна Кейт и го целуна страстно. Защото където и да съм, ти си заедно с мен. Арман излезе от мечтанието, в което бе потънал, и се обърна към отец Йоан. Няма никакво съмнение, каза убедено игуменът. Мишел Сайди е централна фигура в трафика на опиум от долината Бека. Посочи двамата монаси, които стояха до него. Чуй какво ще ти кажат.
Първият монах разказа как късно една вечер, след като нахранил и напоил с арак неколци населени, които срещнал по време на пътуването си до Бека, те му разказали за отглежданото от тях лепкаво растение, за отровата, която се съдържала в него, колко много им плащали и кой по-точно им плащал. Вторият монах, който се движеше сред моряците и докерите на пристанището, разказа за големи количества оръжие, което разтоварвали денем и нощем от кораби, плаващи под флагове на десетина държави. Спомена за огромни суми пари, предавани от ръка на ръка, които според докерите стигали до джоба на таинствен млад мъж, безмилостен убиец, чието име произнасяли само шепнешком. Как може да става всичко това без никой да знае? Запитал задачен Арман. Беше извън себе си от гняв и възмущение. Сърцето му се изпълни с угризения. Въпросният мъж е неуловим като змия, отвърна игуменът. Той контролира своята суета и гордост, работи в сянка, докато... Докато събере сили да излезе наяве. Прошепна Арман. Когато бъде над закона, ще се озове в хаоса, който е причинил, ще използва онова, което е събрал чрез насилие, тихо мълком ще унищожи всеки, който му се противопостави. Боже мой! Разкритието заслепи Арман. Жасмин. Да, трябва да е тя. До сега бе убеден, че мъж майсторски дърпаше конците, работеше в сянка. Никога не му беше минавало през ума, че би могла да е жена. Жасмин. Която използва, после унищожи съпруга си Луи, изби опонентите си от злама, която съсипа съдружника си Пиер. И всичко това, за да направи място на избрание от нея Мишел Сайди, подготвяйки го за деня, когато би могъл да излезе на светлина. Арман бавно се извърна към игумена, в очите му се четеше страх. Катрин. Промълви. Катрин е сама с нея. Чу как църковната камбана удари полунощ. Пресконференцията бе определена за 8 часа сутринта. Твърде късно бе да я предупреди. Арман не знаеше колко близо Жасмин се намираше до Катрин. Най-вероятно двете продължаваха да работят върху изявлението. Ако изпратеха някой монах да съобщи на Катрин и Жасмин го видеше. Всичко вече е в Божиите ръце, изрече тихо игуменът, четейки мислите на Арман. Трябва само да имаме вяра. Глава 25. Националната информационна агенция на Бейрут се помещаваше във внушителна сграда, разположена в самото сърце на града. Това е любимият извор на информация за всеки репортер, отразяващ събитията в Близкия изток, каза Жасмин на Кейт. Идеята ти да го използваме беше блестяща. Бъди сигурна, че новината, която им сервирах в хотел Сейнт Джордж, ще бъде отразена и в чуждата преса. Кейт мълчаливо се съгласи, но по причини, които Жасмин не знаеше. Не беше споделила с нея за Мишел, нито пък и каза онова, което бе намислила. Това я караше да се чувства неудобно, но голямата цел, за която играеше, изискваше да внимава много. Вероятно Жасмин щеше да се разстрои, но Кейт се надяваше, че по-късно, когато й обяснеше, тя щеше да разбере. Що се отнася до избора на прес-клуба, Кейт смяташе, че той напълно отговаря на изискванията. Намираше се на същата улица, точно срещу президентския дворец и според нея в съвпадението се съдържаше ирония. Още в 7 часа главната зала с стотина места и с подиум отпред бе изпълнена с репортери, камери и микрофони. Няколко минути преди да започне пресконференцията, Кейт поиска да сложат прожекционен апарат върху едно бюро точно до подиума. Когато Жасмин се поинтересува защо, Кейт отвърна. Изненада. Точно в 8 часа Мишел Сайди, облечен с син костюм, ушит по поръчка и вратовръзка в червено и бяло, се изкачи на подиума. Когато заговори, залата притихна. Приятели мои, започна Мишел, днес се изправям пред вас, защото нашата страна се намира на ръба на хаоса. Вътрешни борби заплашват да изправят братя един срещу друг. Не бива да позволяваме това да се случи. През последните дни Ливан загуби много добри и ценни люде. Някои като любимия ни Луи Джабар, ще останат незаменими. Въпреки всичко тяхното дело трябва да продължи. Ето защо смирено предлагам кандидатурата си за президент на нашата нация. Залата избухна в овации, репортерите, надвиквайки се, го затрупаха с въпроси. Мишел добре се справи с множеството, изчака шумът да утихне, после отговори първо на журналистите от най-влиятелните вестници. Кейт наблюдаваше тази игра в продължение на половин час. Мишел вдигна ръце за тишина.
Сега искам да ви представя две личности, които изиграха голяма роля за моята кандидатура, те ме убедиха да предприема тази стъпка, без тяхната подкрепа не бих го направил. Мишел посочи към първия ред. Жасмин първа се изправи и се изкачи на подиума. Кейт изчака, после с разтоптяно сърце я последва. Застана до нея и се насили да се усмихне, докато слушаше как Жасмин обяснява защо подкрепя кандидатурата на Мишел Сайди. Когато дойде нейният ред, Кейт се наведе напред към микрофона и каза. Както знаем, понякога една снимка струва повече от 1000 думи. Кейт не обърна внимание на озадачените погледи на публиката и мина покрай Мишел, за да стигне до прожекционния апарат. Натисна копче и огромна снимка на Мишел се появи на стената. Това е човекът, когато познаваме като Мишел Сайди, каза и гласът и отекна в залата. После натисна друго копче и втора снимка се появи, увеличено копие на онази, която Пруденс Темплтън тайно бе направила на любовника си на Вашингтон Скуер. Виждате Майкъл Самсън, убиец, присвоил големи суми? Дами и господа, това е един и същи човек. За миг се възцари пълно мълчание. Кейт наблюдаваше как стотина чифта очи сравняват двете снимки. След това някои от присъстващите започнаха да се взират в Мишел. Това е лудост. Кейт се обърна и изгледа Мишел. Лицето му бе пребледняло като платно и той с мъка се опитваше да възвърне спокойствието си. Не е лудост. Каза Кейт пред микрофона. Това е самата истина. Мишел се опита да се обърне към публиката. Тук явно има някакво недоразумение. Не, няма. Всички глави се обърнаха към изреклия тези думи в дъното на залата. Репортерите ахнаха, когато Арман Фремон, придружен от Салим, си проправи път по пътеката. Крачеше бавно и явно изпитваше болки, но очите му не се отдаляха от подиума. Не може да бъде. Извика Мишел. Вие сте мъртъв. Както бяхте планирали ли? Виждате, че не е толкова лесно да ме убие човек. Арман продължи да говори, докато вървеше напред към подиума. Кажете, запита Арман, защо източихте парите от банката Maritime Continental, защо използвахте Prudence Templeton? Мишел се наведе напред към катедрата и заговори предизвикателно. Не разбирам за какво говорите. Вие сте луд. Това е част от голям план, нали? План, който заедно сте измислили. Замълча. Вие и вашата съучастничка. Арман вдигна ръка и посочи с пръст Жасмин. Застанала до нея, Кейт се стъписа. Тогава забеляза подигравателната усмивка на устните й. Баща ми. Изрече тихо Кейт. Значи при теб Пиер е притичал, след като баща ми го е заплашил да го изобличи. Погрижила си се да катастрофира. А после с твоя помощ бе убит британския банков служител, когато Дейвид Кебът надуши каква е работата. Ти си била сянката, за която Арман бе сигурен, че стои зад Пиер, само че Арман не предполагаше, че е жена. Кейт говореше толкова напрегнато, че не забеляза как Мишел отстъпи към дъното на сцената. Има и още нещо, обърна се Арман към журналистите, които трескаво пишеха. Причината Мишел Сайди да присвои сумите не е била само до парите, с които да разшири империята си за наркотици и търговия с роби. Разкритието предизвика оглушителен вик от страна на представителите на пресата. Двамата с Жасмин несъмнено са смятали, че като предизвикат хаос в Maritime Continental, аз ще се отзова на помощ. Единственият начин, по който бих събрал толкова пари, е да продам казиното. И кой щеше да се възползва от това? Пиер Фремон, който също е присвоявал пари. Репортерите се стараеха да не пропуснат нито една дума. Според мен той не е съучастник. Така остава само Жасмин. Жасмин отхвърли глава назад и се изсмя. Пълни фантазии. Нямаш доказателства? Не можеш и с пръст да ме бутнеш. Мишел? Изрева Арман. Кейт се обърна и в този миг видя как Сайди побягна и се шмугна зад завесата на сцената. Полицията е обградила сградата. Извика Арман. Не можеш да избягаш. В този момент се чуха изстрели. В Бейрут траурът приема различни форми, но никога не се допуска да пречи на бизнеса. Семействата и близките приятели на убитите от Злама не пропуснаха и секунда от спектакъла, който се разиграваше в Националната информационна агенция. След час вече бяха организирани срещи, които щяха да се проточат цял ден. Независимо дали разкритията около Мишел Сайди бяха верни или не, важното бе, че с политическата му кариера бе свършено. С Жасмин Фремон също.
Маската и на скърбяща вдовица бе свалена. Отново се появи празно място и този път то щеше да бъде заето от някой от техните хора. На чай, чива с ригали цигари бе постигнато съгласие кой да бъде следващият президент. Новото поколение заими въздъхна с облегчение. Те щяха да си възвърнат страната. Трябваше да се справят с анархията и щом кандидатът бъдеше обявен, щеше да настане спокойствие. Щяха да се променят някои неща, но всъщност нищо нямаше да се промени. Така и трябваше да бъде. Как, по дяволите, се е изплъзнал? Горещеше се Арман. Нещастният шеф на бейрутската полиция бе неспокоен. Не знаеше какво да отговори на човека, когато смятаха за мъртъв и погребан и който няколко часа по-рано се материализира в кабинета му. Историята, която Фремон му разказа, беше също толкова невероятна, колкото и странното му възкресение, но тъй като шефът на полицията знаеше много добре как ставаха нещата в Бейрут, му отдели голямо внимание и постъпи според указанията му. Щом можеше да се върне от мъртвите, какво ли още можеше да направи? Шефът на полицията беше объркан и тайничко направи знак, който да го предпази от злото. Изпълних нарежданията ви дословно, каза той. Всички изходи бяха блокирани. Никой не очакваше, че господин Сайди ще е въоръжен. Нито пък, че вашите хора не могат да стрелят точно. Отвърна Арман. Той се облегна върху меката облегалка на кожения диван в кабинета на директора на прес-клуба. Дясната страна на тялото му гореше. Дори кожата го болеше при докосване, а главата му се пръскаше от болки. Достатъчно. Заяви остро Кейт. Желаем да останем сами. Полицейските служители се поколебаха, после излязоха един след друг. Кейт се приближи до Арман и му подаде чаша вода. Ще го открият, каза убедено. Непрекъснато показват снимката му по телевизията. Не може да се измъкне. Може и ще го направи. Не го подценявай. Само ако Жасмин ни кажеше къде е. Изрече объркана Кейт. Няма да каже и дума. Жасмин бе отведена в полицията, но отказа да говори. Според Кейт тя много добре знаеше, че на Арман щяха да повярват, а не на нея. Обвинението хвърли голяма сянка върху й, но Арман нямаше с какво да го докаже. Щяха да я държат в полицията само докато адвокатът й отидеше и поискаше или да й предявят обвинение, или да я пуснат. Има само един човек, който би могъл да знае къде е избягал Мишел, изрече бавно Кейт. Когато назова името му, Арман кимна. Възможно е. Това е единствената ни надежда, подчерта Кейт. Обаче преди това трябва да свършим нещо, каза Арман. По тъжния му поглед тя разбра какво точно имаше предвид. Наистина ли трябва, Арман? След всичко, което се случи, все още ли смяташ да го направиш? Точно след всичко, което се случи. Арман я изгледа нежно. Свършено е, Катрин. Каквото и да направим, не можем да си го върнем. Но това е съвсем неправилно, господин Фремон, каза Шариф Удай, малките му черни очички се бяха заковали върху Кейт и Армани не мигаха. Не, ако наистина желаете да купите казино де Паради, отвърна Арман. Въпреки, че беше почти обяд, представителят на султана на Бруней бе облечен с широка бяла копринена роба, която покриваше дори краката му. Зад гърба му стояха лондонските му банкери, които чакаха да бъдат пуснати на борсата акциите на казино де Паради. Къде е госпожа Фремон Джабар? Запита Удай. При дадените обстоятелства присъствието и не е необходимо, изрече Арман с равен глас. Удай не беше съвсем сигурен, според него въпросът беше спорен. Той от часове се опитваше да влезе във връзка с Жасмин. Беше научил от полицията, че са я пуснали, но от няколкото и къщи не се обаждаше никой. Вероятно би трябвало да почакаме, предложи Удай. Все пак. Може би вашият шеф не проявява сериозен интерес към казиното, каза Арман. Документите са вред. Хората ви са тук. Ако желаете, можем бързо да свършим тази работа. Интелигентните очи на Удай се впиха в мъжа, който се бе върнал от мъртвите. Мигът, в който видя Арман Фремон жив, си помисли, че сделката никога нямаше да се извърши. С един замах Фремон се превърна в легенда. Или щеше да вземе властта в Бейрут, или щеше да стане влиятелен човек, който издига и сваля височества. Но в случая той абдикираше. При тези обстоятелства Удай изпитваше известно неудобство и изрази резервите си пред султана. Обаче отговорът,
който получи, бе недвусмислен: довърши сделката колкото е възможно по-скоро и ако все още има възможност това да стане. Много добре, господин Фремон, каза Уда и бутна напред купчина документи. 40 минути по-късно Арман сложи подписа си на последния лист. Акциите на Средиземноморското дружество вече са на борсата, каза той. Представителят на султана добави подписа си под документа. Негово превъзходителство е съгласен да купи всички акции по 60 долара всяка. Парите ще бъдат преведени незабавно. През следващия половин час Арман и Шариф Удай, напътствани от адвокатите си, довършваха последните документи. Един от адвокатите сложи телефонен апарат пред Арман. Здравей, Емил. Гласът на Бартоли звучеше спокойно, като че ли бе нещо съвсем естествено да водиш международен разговор с мъртвец. Парите са изпратени на твоята сметка. Благодаря. Сигурен съм, че знаеш какво правиш. Скоро пак ще се чуем. Арман се изправи. Двамата с Удай си стиснаха ръцете през масата. Съжалявате ли за нещо, господин Фремон? Зададе обичайния въпрос Удай. За нищо, с което да не мога да свикна. Здрасти, Пиер. Може ли да влезем? Пиер примигна няколко пъти. Стоеше на прага на дома си, облечен сякаш се готвеше да отиде на работа, с костюм с жилетка, с колоса на бяла риза и бледо-жълта вратовръзка, с лъснати обувки. Погледът му се плъзна по край Кейт и се спря на Арман. В оцъклените му очи не пролича изненада. Пиер се усмихна официално. Да. Разбира се. Елегантният дом миришеше на плесен, вътре бе тъмно поради пуснатите штори. От тишината Кейт я побиха тръпки. Може ли да видя Клио? Попита тя. Пиер се подвоми, после я поведе към вратата. Стаята бе залята от следобедна слънчева светлина. Френските прозорци бяха отворени към градината, пълна с цветя. Клио спеше, обезобразеното и лице се открояваше на фона на бялата ленена кълъвка. Арман пребледня и отстъпи назад. Как можа да ги оставиш да извършат това, Пиер? Прошепна. Както съсипаха Клио, Мишел и Жасмин са в състояние да унищожат дял Иван. Пиер се пресегна по край Кейт и тихо затвори вратата. После тръгна в тъмнината към стол до купчи на вестници, списания и опаковки от храна. Минаха по край малка масичка, слушалката на телефонния апарат бе отворена и се чуваше тих сигнал. Кейт понечи да го затвори. Не дай. Спря я остро Пиер. Непрекъснато ми звънят от вестниците. Страхувам се да не събудят Клио. Пиер седна на кожен стол с висока облегалка с лице към посетителите си. Значи сте разкрили Мишел, прошепна. Видях всичко по телевизията. Винаги си бил много умен, Арман, но никога няма да го пипнеш. Ще го заловим, ако ни помогнеш, каза Кейт. Пиер дълго мълча, взирайки се в пространството. От време на време клепачите му потрепваха или нервен тик свиваше устните му. Всичко започна с баща ти, каза най-накрая. Ако не беше той, може би това нямаше да се случи. Кейт стисна очи. Баща ми. Или причината е била любовта ми към Клио, продължи Пиер, сякаш не я чу. Да, точно така, било е заради нещо, което баща ти не е могъл да проумее. Вижте, никой на света не може да разбере какво означава Клио за мен. Гледаха ме и си мислеха, няма по-голям глупак от стария глупак. Но аз правех всичко, за да направя Клио щастлива. Ако ни бяха оставили на мира, щяхме да си живеем спокойно. Гласът на Пиер заглъхна и няколко минути той остана с наклонена настрани глава. После неочаквано попита. Катрин, даваш ли си сметка, че нямах избор? Александър щеше да ми отнеме всичко. Не можех да му позволя да го направи. Затова отидох при Жасмин, тя ми обеща, че всичко щяло да бъде наред. Обади се на търговеца на вино, уреди всичко. Кейт си спомни какво и бе казал Арман за убиеца на Дейвид, който за малко не уби и него. Игуменът го наричаше Бакхус. Търговец на вино. Пиер, каза Кейт, претегляйки думите си внимателно, сякаш стъпваше на движещи се пясъци. Ти ли повика Бакхус да ти помогне и с Арман? А, не, отрече Пиер. Идеята бе на Жасмин. Виж какво, нейните амбиции бяха много големи. Сърцето на Кейт биеше като лудо. Знаеш ли къде е скришното място, където Жасмин и Мишел биха отишли, така че никой да не ги намери? Пиер се усмихна замечтано. Много обичам поговорката, има едно поколение, чието зъби са остри като саби. Но в техните очи нещата не изглеждат така.
Смятат се за преродените цари царица на Тир, при които Соломон изпратил посланици да купят кедрово дърво за храма му в Ерусалим. Безнадеждна работа, помисли си Кейт. Пиер се люшкаше между измислицата и реалността като цирков клоун на трапец. Усети, че някой я дърпа за ръкава, обърна се, видя предупредителния поглед на Арман и осъзна, че той е доловил нещо, което тя бе пропуснала. Трябва да проверя как е Клио, каза Пиер. Сега имам малко работа при нея. Нали знаете, че винаги съм се грижил за нея? Той се озадачи от мълчанието и ми едва когато се огледа, установи, че е сам. Пиер отиде и седна на стола до леглото на Клио. Тя продължаваше да спи, той и потана ника тихо като баща на детето си. Погали белезите по лицето и с нервните окончания на пръстите си усети твърдите им ръбове. Погледът на Пиер вече не беше толкова нежен и загрижен. Без да сваля очи от Клио, той се пресегна към телефона и набра дълъг номер. Няколко минути по-късно говореше с Гибралтар и се поинтересува от много рядко и изключително скъпо шампанско. Щом като излязоха, Кейт забеляза, че нещо не бе наред. Арман се хвана за дясната си страна и изохка от болка. Кейт го прегърна с една ръка през раменета и го поведе към колата. Салим скочи от мястото си и помогна да го настани на задната седалка. Кейт свали сакото му и стръпна привида на напоената с кръв риза. Шевовете на раната му са се отворили, отбеляза с ужас. Трябва да го закараме в болницата. Салим седна зад вулана, докато Кейт правеше всичко възможно да спре кървенето и да нагласи Арман по-удобно. Ще се оправиш, скъпи, шепнеше тя непрекъснато. Арман стискаше зъби, когато тежката кола взимаше завоите. Трябва да кажеш на полицията, изохка той. Мишел? Мишел е в Мухтара. Кейт го изгледа смаяна. Но как? Тогава се сети. Пиер спомена Кедри. По това се бе ориентирал Арман. Кейт обгърна главата му и я положи в скута си, опитвайки се да го успокои. Мислите й препускаха. Да се обади в полицията? Та те изпуснаха шанса да го заловят. Не вярваше, че и сега щяха да успеят да хванат Мишел. Той щеше да ги надхитри. Но ако не направеха нищо, той щеше да изчезне и един ден щеше да се върне, за да убива и да сее размирици. Кейт се закле, че няма да позволи това да се случи. Когато пристигнаха в болницата, Салим спря на входа за спешни случаи. След малко около колата се събраха лекари и сестри и положиха Арман на носилка. Загубил е доста кръв и е изпаднал в шок, каза един от лекарите. Но нали ще се оправи? Докторът изгледа Кейт през рамо. Довели сте го на време, увери я той. Кейт понечи да ги последва вътре, после спря. Нали се закле, че няма да позволи Мишел да се измъкне? С надеждата, че Арман щеше да й прости, Кейт се втурна към колата. Закарай ме на летището. Салим се подволми и изгледа напрегнато Кейт. Заради него ли го правиш? Попита я след малко. Заради всички ни. Салим кимна и подкара колата. Щом излязоха от двора на болницата, Кейт взе клетъчния телефон и позвани на пилота на Арман, поръча му да подготви хеликоптера. После се облегна назад разтреперена и забеляза, че Салим я гледа внимателно в огледалото за обратно виждане. Когато стигнаха летището и спряха близо до чакащия хеликоптер, Салим се обърна към нея. Това ще ти потрябва. Извади пистолета си и без повече приказки го пъхна в чантата й. Мухтара. Избраното място. На свечеряване хеликоптерът вече бе високо в небето и летеше към Тир. Тръпки побиха Кейт както от тишината около нея, така и от студения вятър, който духаше от към планината Шув. Направи всичко възможно да пропъди страха, но фактът, че бе тук сама си оставяше. През прозорците и вратите не се виждаше никаква светлина и докато вървеше напред, къщата изглеждаше напълно изоставена. В средата на двора фонтаните бяха обрасли с бурени, мозайката с весели цветове се бе разпукала. Статуи на лъвове, изправени на задните си лапи, и коне лежаха на парчета до пиедесталите си. Лози и брашлян покриваха стените, впивайки се в мазилката, която се бе изкъртила на много места. Кейт се приближи до тежката входна врата, бутна я и тя се отвори. Стълбата си стоеше, но мраморните стъпала бяха изпочупени, а някои изобщо липсваха. Прах, листа, мръсотия покриваха пода, сред камъните бяха избояли бурени. Кейт вдигна очи и видя Бухъл, който я гледаше безучастно. Тя разбра защо баща и почти никога не говореше за Мухтара. Имението принадлежеше на друго време, което вече бе мъртво. Представи си го в разцвета му.
но на някои неща не им е съдено да оцелеят. Мухтара бе едно от тях. Кейт тръгна тихо из стаите. Личеше си, че неотдавна тук е имало хора. Празни консервени кутии, бутилки и буклуци бяха пръснати по пода. Също и дрехи. Кейт се наведе и вдигна износен пуловер, който вероятно е принадлежал на около 10 годишно дете. Когато пристъпи в заобиколената от ограда градина, цялата обрасла в горени, чу някой да я вика тихо. Значи ме намери, Кейт. Тя се обърна и видя Мишел все още с костюма, с който бе на пресконференцията. Единствената разлика бе, че сега държеше пистолет. Не, не си се сетила ти, Кейт, каза замислено Мишел. Арман е подшушнал къде съм, нали? Между другото какво стана с него? Не го видях да слиза от хеликоптера. Устата на Кейт пресъхна, но тя се насили да каже. Арман е в болница. Раните му се отвориха. Значи си дошла сама. Сама съм, Мишел. В такъв случай или си доста смела, или много глупава. Въпреки, че носиш пистолет в чантата си. Мишел се изсмя. Точно така. Остави го на място. И без това не би могла да го извадиш бързо. Той се приближи, но спря на известно разстояние. Бихме били чудесна двойка, Кейт, изрече тихо. Мислила ли си някога по този въпрос? Не, никога. Тогава защо дойде? Кейт го изгледа твърдо. Трябваше да те видя за последен път. Исках да те попитам защо причини толкова зло на много хора, които нямаха нищо общо с теб. Защото светът е такъв, Кейт, отвърна Мишел. Ние всички сме или хищници, или плячка. По природа не съм плячка. Кажи, да не мислиш, че като си дошла тук сама, ще ме накараш да се предам? Не, не съм си го и помислила. Казах ти защо съм тук. Само да те видя. А оръжието за какво ти е? За да се защитавам, ако се наложи. Мишел я изгледа внимателно, после започна да крачи. Не, ако си дошла да ме убиеш, нямаше да го направиш толкова явно. Ако чакаш помощ, трябва да знаеш, че ще съм заминал преди тя да пристигне. Той й хвърли ослепителна усмивка. Сигурно се чудиш защо съм тук. Посочи два куфара до огромната дупка, където някога бе имало френски прозорци. Това е тайната ми банка. През годините криех съкровищата си тук. Сигурен съм, че на баща ти би му било забавно, ако можеше да ме види. Цяло съкровище в златни монети, Кейт, най-добрата валута в света. Не само ще оживея, но по този начин ще запазя и всичко, което съм построил. Да не мислиш, че малкото ти представление на пресконференцията ме е съсипало? Не, Кейт. Това бе само временно поражение. Наркотиците, децата, а сега и оръжията, всичко ще продължи да минава през ръцете ми. Мишел отново се усмихна. Дори и да успееш да ме вкараш в ареста, какво можеш да докажеш срещу мен? Пруденс Темплтън е мъртва. Тя бе единствената възможна свидетелка и все пак каквото и да кажеше, думите й биха били само догадки. А що се отнася до Бейрутския съд, те не могат да ме пипнат из пръст. Нищо не може да докаже незаконна дейност. Освен думата на Жасмин, напомни му Кейт. Мишел изсумтя и се обърна за миг. Това е невъзможно. Жасмин никога не би свидетелствала срещу мен. Тя е затънала до ушите. Мишел се обърна точно в мига, когато Кейт вадеше пистолета от чантата си. Кейт, сгълча я меко. Помисли, че съм ти обърнал гръб. Много тъжно. Само те изпитвах и ти се провали. Сега пусни пистолета обратно в чантата и я остави на земята. Тя го погледна право в очите. Не, Мишел. Край на всичко. Може да не успея да натисна спусъка преди ти да стреляш. Но от друга страна. Погледът на Мишел се местеше между лицето на Кейт и пистолета, който тя държеше с дулото надолу. Няма да успееш, прошепна и се прицели. Гърмежът раздра тишината. Кейт усети, че пада, без да разбере дали я бе оцелил куршумът, или инстинктивно се бе хвърлила на земята. Когато вдигна глава, видя, че Мишел лежи пред нея, от гърдите му швъртеше кръв. Ако те беше застрелил, нито един от нас не би могъл да обясни защо. След онова, което се случи на пресконференцията, двамата щяхме да се окажем главни заподозрени. Не можех да позволя това да се случи. Олюлявайки се, Кейт се изправи на крака с лице към Жасмин. Как дойде тук? Жасмин отпусна пистолета и се изсмя. Няма толкова места, където би избягал Мишел. Не би могъл да отиде в нито едно от скривалищата си в Бейрут, нито би напуснал страната без пукната пара.
Оставаше Мухтара, въпреки че, признавам, нямах представа, че е събрал толкова много тук. Жасмин замълча. Предположих също, че ако Сарман сте научили къде е Мишел, един от вас или и двамата бихте дошли. И че ако те види, Мишел ще те убие. Жасмин изгледа замислено Кейт. Взела си пистолет. Щеше ли да го използваш? Кейт не прояви никакво колебание. Ако ми се отдадеше възможност. Жасмин свира мене. Всичко свърши, Кейт. За теб и за Арман. Чух, че сте продали казиното на Удай. Струва ми се, че ще получа доста пари за моя дял. Вярвам, че Арман ще постъпи като джентълмен. Вие двамата трябва да продължите живота си. Бъдете щастливи заедно. Това е много по-добра съдба, отколкото повечето от нас, които остават тук, някога ще познаят. Жасмин направи жест с пистолета, Кейт отстъпи без да иска докосна тялото на Мишел. Тя трепна, обърна се и погледна надолу. Когато вдигна глава, Жасмин, както и куфарите с парите на Мишел бяха изчезнали. Епилог. За разлика от бляскавите си събратя в моите Карло и Сантропе, хората от Вилфранш на френския средиземноморски бряг ревниво пазеха уединението си и упорито се придържаха към традициите. Селото си оставаше същото, както и преди столетия, с една павирана улица, която се виеше около доковете и покрай стари сгради, чието ремонтирани апартаменти заемаха по цял етаж. Най-долните етажи бяха заети от хлебарница, месарница и магазинче за вестници, откъдето Кейт всяка сутрин купуваше вестници. Бе преброила точно 241 стъпало, които водеха нагоре по стръмнината до наетата вила, разположена сред хълмовете с изглед към морето. Кейт остави вестниците на масата на двора, където Сарман закусваха. Чуждите издания бяха от предния ден, но това нямаше значение. Новините не се променяха чак толкова. Кейт влезе на пръсти в спалнята, където Арман лежеше. Закова се на място, когато видя белезите по тялото му. Продължаваха да я вбесяват. Понякога проявяваше здрав разум и си казваше, че за живота си е платил малка цена. Но те й напомняха за толкова много неща, които мразеше и които продължаваха да я измъчват, а кошмарите престанаха, едва когато с Арман напуснаха Бейрут. Кейт отметна назад косата на Арман и затвори очи, понеже топлината му я обгърна. Понякога се плашеше от тази любов, защото бе толкова всеобхватна, че не можеше да си представи живота без нея. Вероятно това я караше да се чувства изключително богата, а всяка минута, когато лежаха прегърнати, и се струваше цяла вечност. Кейт плъзна ръка по гърдите му, после надолу по корема към слабините. Арман изохка и се извърна, пресегна се към нея, преди да отвори очи. «Не дай», прошепна Кейт. «Остави на мен». Тази сутрин закусиха късно и за да не развалят настроението си, прегледаха вестниците след това. «Борбата взима застрашителни размери», каза Кейт, а после прочете на глас. «Правителствената милиция е обградила с кордон пояса на бедността, но палестинците пренасят борбата и в други части на града. Джабар се държи с последни сили». «И няма да е задълго», отбеляза Арман. В навечерието на таинствените изстрели срещу Мишел Сайди и изчезването на Жасмин Фремон, Амил Барук, синът на един от убитите християнски заими, стана президент на Ливан. Хлабавата коалиция на семействата, които дадоха съгласието си той да бъде издигнат, се разцепи под тежестта на подозренията, на истински или измислени обиди и на вечната алчност. Скоро Бейрут и цял Ливан бяха разтърсени от сектантско насилие и маронити християни се изправиха срещу сунити и шиити. Седмица преди избора на Барук Кейт и Арман тихо мълком напуснаха Бейрут. Инспектор Хамзи бе сигурен, че Кейт знае нещо за смъртта на Мишел Сайди, но оръжието, с което бе извършено убийството, така и не бе намерено и той нямаше с какво да докаже подозренията си. Арман използва това време, за да извика Чарлз Суит и да му обясни за трафика на хора, който минаваше през Мухтара. Това, заедно с сведенията, предоставени от монасите от Ордена на Третия кръст, даде на Интерармко жизнено важна информация за канала. Суит обеща, че няма да мине много време и той ще престане да съществува. Когато най-после дойде време да тръгват, Кейт се обърна към Арман и каза: «Знаеш, че би могъл да си върнеш всичко. Казиното, къщата, всичко, което ти е скъпо». «Казиното можеше да процъфтява само докато съществуваше оазисът», отвърна Арман. «Сега духа пустинен вятър, пясъците се раздвижват и скоро оазисът ще представлява само мираж. Бейрут,
който познавам, вече не съществува. Много хора не го забелязват, не искат да го повярват, но е така. Нито ти, нито аз можехме да направим нещо, за да спрем процеса. Той я прегърна и я притисна към себе си. Освен това вече имам онова, което ми е най-скъпо. С парите от продажбата на акциите ти и Бартоли можете да изправите Maritime Continental на крака. Интерармко ще продължи да работи. А по-нататък, кой знае? Кейт се усмихна при спомена за този момент. Пресегна се през масата и хвана ръката на Арман. Смятам, че трябва да продължим традицията, каза. Коя? Попита той учуден. С казината. Арман изненадано вдигна вежди. Не се продават много казина, каза той неуверено. Кейт се усмихна. Кой казва, че не можем да си построим наше? Чувам, че на източния бряг на Австралия, близо до Бризбейн Билорай, а правителството чака инвестиции. Вълнение проблесна в очите на Арман. После двамата обсъдиха идеята. Когато станаха и тръгнаха към Вилфранш, Кейт хвърли последен поглед към вестниците. Все още не мога да си обясня какво стана с Жасмин, изрече сериозно. Защо беше в Мухтара? Откъде разбра, че аз или въобще някой ще отиде там? Арман поклати глава. Това никога не е било сложно. Жасмин следва свой собствен план. След като Мишел избяга от пресконференцията, тя е осъзнала, че той също проявява слабост, като Луи, Набил Туфайли и всички останали. Не е била сигурна ако нещата тръгнат на зле, дали той няма да проговори. Така че... Известно време вървяха мълчаливо, после Кейт каза. Не е ли странно, че не се чува и дума за нея? Сякаш е изчезнала в дън земя. Не и Жасмин, отвърна Арман. Тя винаги оцелява. Някой ден може да я срещнеш по улиците на Атина или на Сингапур. Все още имаше много лодки в Бейрутския яхт-клуб, но за окото на познавача бе ясно, че повечето главни плавателни съдове ги нямаше и за пръв път от десетилетия места на Кея се даваха под наем или се продаваха. Облегната на горната палуба Жасмин разсъждаваше лениво дали да не купи някои стоянки като инвестиция. Пуснал котва в средата на пристанището 28-метровия кръстосвач, собственост на спонсора на бразилската регата, се полюшваше леко и приспивно при отлива. Скоро, помисли си тя, щом новият президент Барук осъзнаеше как всъщност стават нещата в Ливан, щеше да настане време да започне отново. Вярно, че Мишел го нямаше, но тя си бе запазила своите канали и връзки. Барук можеше да е президент, но ако желаеше да се задържи на поста си, предстоеше му тежък пазарлък. Жасмин въздъхна, легна по корем и направи знак на масажиста. Докато опитните му пръсти разтриваха мускулите й, тя забеляза прекрасна тримачтова шхуна да се отправя към открито море. Опита се да си спомни чия беше, но не успя. Все още мислеше за това, когато... На стотина метра разстояние кормчията направляваше шхуната по край шамандурите. Макар да работеше в друга сфера, Бакхус бе достатъчно добър моряк, за да заеме мястото на истинския водач, който лежеше в безсъзнание в багажника на кола, паркирана на пристанището. Заобиколи последната шамандура и отстъпи штурвала на шкипера. След няколко минути катерът щеше да дойде да го прибере. Бакхус тръгна по кърмата и хвърли поглед към мъжа и жената, които седяха на палубата и се взираха в пристанището. Той наруши едно свое основно правило – никога да не се доближава до клиент. Но при дадените обстоятелства любопитството му надделя. След като погледна часовника си, той извади малък предавател от джоба си. Изброи 8 секунди и натисна червеното копче. С Богом! Синьобелият кръстосва и избухна в стълб от пламъци. Мъжът се изправи и се взря натам, сякаш искаше да се убеди, че е истина. Жената до него трепна, но не помръдна. Любопитството на Бакхус бе насочено към нея. През цялото време, докато беше на яхтата, не я чу да отронва и дума. Нито пък видя лицето й, скрито зад бял вуал, който се спускаше от шапката и за слънце. Неочаквано излезе вятър, който повдигна вуала. Бакхус рязко поедъх, когато видя белезите по цялото лице на жената. Тя сигурно бе усетила погледа му, защото се обърна и го погледна в очите. Слаба усмивка се появи на устните и освети лицето й, екзотично, таинствено и напълно обезобразено като града зад тях. Едно. Тирде, не. Град Сур, Ливан, древен финикийски град-държава, основан през 4-то хилядолетие пре. Н. Е. Достига своя разцвет през 1-то хилядолетие пре. Н. Е. Б. Пре.
2. Соломон, еврейски цар, царувал от 970 до 931 г. Пехре. Н. Е. Син на Давид. Консолидира царството на баща си. Сключва договор с царя на Тир Хирам I Римско за доставка на дървен материал за построяването на храм и дворец в Ерусалим. За тази цел създава флота в Червено море. Б. Ред. 3. Лига на нациите, международна организация, създадена през 1919 година. С цел развитие на сътрудничеството между народите. Основна роля в организацията са играли Великобритания и Франция. Лигата давала мандати за управление на колониите. Съществува до 1946 година. Б. Ред. 4. Керуак, Джак 1922-1969, американски писател, представител на опит поколението, особено известен е романът му На пътя, Гинзбърг, Ален, американски поет, също от бинт поколението. Б. Ред. 5. Валентино, Рудолф 1895-1926, известен актьор от американското кино, италианец по произход. Една от първите звезди. Филмът «Шейхът» е сниман през 1921 година. Б. Ред. 6. Модиляни, Амадео 1884-1920, италиански художник, за стила му са характерни декоративна плоскостност на изображенията, лаконичност на композицията и изисканост на линията и колорита. Б. Ред. 7. Маронит, член на Ливанска християнска секта. Носи названието си от Марон, сирийски монах живял през 5 век, основател на сектата. Б. Пехре. 8. Игра на карти, 21. Б. Ред. 9. Лалик, Рене 1860-1945, френски скулптор, работещ предимно с стъкло, представител на модернизма. Използва стъкло в архитектурата и вътрешната декорация. Б. Ред. 10. Друзи, привърженици на една от мюсюлманските шиитски секти, основана през 11 век, населяват най-вече Ливан и Сирия. Шиити, последователи на едно от двете основни течения в исляма, възникнало в 7 век. Шиитите признават за законни тълкователи на Корана само династията на 12-те имама, потомците на Али и Фатима дъщерята на Мохамед. Сунити, последователи на другото направление в исляма, освен Корана признават и супата мюсюлманско свещено предание от 7-9 век. Копти, египтяни, изповядващи християнството, потомци са на доарабското население на Египет. Б. Ред. 11. Шрифт на Брайл, релефно точков шрифт, създаден от френския тифлопедагог Луи Брайл 1809-1852, с чиято помощ слепите могат пълноценно да четат. Б. Ред. 12. Прозолит, ревностен привърженик на дадена религия, който се стреми да привлече нови последователи. Б. Ред. 13. Обилсон, тапицерско ателие в едноименния град в Франция, създадено през 16 век, по-късно превърнато в кралска мануфактура от Колбор. Произведенията му са много ценени и днес. Б. Ред.